Добре, предлагам да започнем. На първо място от името на нашата организация Институт за развитие на публичната среда искам да благодаря за интереса към нашата събитие, както от страна на участниците, които приеха да се включат, така и от страна на публиката. И набързо да кажа няколко думи в крайна сметка за това защо го организираме и какво прави нашата организация. Основните две цели на нашата организация са провеждането на честни и свободни избори и развитието на гражданската култура. В тази връзка, по отношение на европейските избори тази година, нашата организация прави няколко дейности, които според нас са важни. От една страна ние осъществяваме независимо наблюдение на изборния процес, вече 15 години го правиме на всички избори, които се провеждат на страната. Това ще направим и тази година с помощта на доброволци от нашата организация в различни точки от страната. Наред с това ИРПС поддържа една интересна и полезна платформа с достъпна информация за гражданите по отношение на правата на гласоподавателите, по отношение на изборните процедури и правила, по отношение на функциите на различните изборни институции, за които гласуваме като граждани, както и в някаква степен по отношение на проблемите на политическите субекти, които се явяват на избори, колкото в България, разбира се, такива се публикуват и съществуват. В тази връзка на платформата аз гласувам .net или .net. Можете да откриете през следващата седмица. Ще публикуваме няколко интересни материала, които са свързани с функциите на Европейския парламент, основните теми, които вероятно ще бъдат значими в рамките на тази институция през следващи мандат. Както и един инструмент, политически компас, който сме разработили в сътрудничество с други неправителствени организации от държавите членки в Европейския съюз, който би могъл да помогне на гражданите и да се ориентират за това до кои политически семейства и групи в най-висока степен съвпадат техните собствени възгледи. Другата дейност по отношение на евроизборите, която организираме и за която сме се събрали, е свързана с провеждането на разумен, интелигентен дебат между кандидатите за представители в Европейския парламент. За нас това усилие е важно, тъй като темата за европейските избори като цяло е сложна. Много често не се разбира в дълбочина, за съжаление, от широката публика в България. И наред с това, тези избори ще бъдат проведени смесено, заедно с българските избори за парламент, което допълнително оказва известно влияние и води до потъване на темите, свързани с европейската тематика. В тази връзка отново искам да благодаря на нашите участници за готовността да се включат в разговора. Те са Александър Симов от Българската социалистическа партия, Андрей Ковачев от партия ДПС, Борислав Сандов, Зелено движение и господин Радан Кънев, партия Продължаваме промяната, Демократична България. Коалицията. Изборът на участниците е съобразен с една тънка методология. Те са представители на най-големите политически групи в Европейския парламент. В тази връзка дебатът, който организираме, ще се води от госпожа Силвия Великова, журналист, както всички знаете, с огромен опит от Българското национално радио. А ще се възползваме и от възможността в темата да ни доведе професор Ингрид Шикова, един от създателите на ДПРВ
европейската, която наскоро празнува 25 години в Софийския университет. Професоре, да ми кажете малко повече за значението на европейските избори, за темите, които ще са важни в следващия момент. Благодаря. 25 години навърши кариерата, не аз. Но наистина много се радвам. Здравейте на всички. Много се радвам, че тук ме посрещат мои студенти. И трябва да кажа, че това е най-голямото удовлетворение. Изпитание има днес за мен. За 20 минути, които са ми отредили организаторите, говоря по толкова много и сложни теми, които са ми поръчени. Това за един университетски преподавател си е наистина сложна задача. Но ще се опитам да бъда максимално кратка, за да ви убедя все пак вас, които сте тук. Може би някои, които ще ни гледат и ще ме слушат, ако се записват, че ние трябва да отидем да гласуваме на тези избори. Нека да започне с малка история. Това, което се случва в Европа след Втората световна война, често е наричано европейското чудо, защото страни, които до вчера са воювали, решават да се обединят, да живеят заедно. А това не означава, че са изчезнали противоречията. Това означава, скъпи колеги, че противоречията се решават чрез диалог. Те се решават около масата, а не със война. И това никога не трябва да забравяме. Ето първата причина, да отидем да гласуваме. Второ, Европейският съюз е уникален проект. Освен, че е проект за мир, то е процес, в който се взимат решения. И ако някой казва, Брюксел ни нареди, Брюксел ни заповяда, извинете, но тук има бивши студенти, които ще кажат, че това не е вярно. Как се взимат решенията? Мога ли с три изречения да го кажа Милена? Европейската комисия прави предложения, тя защитава общностните интереси. Съвета, където седят министрите от държавите членки, заедно с Европейския парламент, с законодатели. Съвета си защитават националните интереси на държавите членки, а Европейския парламент е гласът на нас, гражданите. И ето от тези три институции трябва да се разберат помежду си, за да се постигне съгласие. Ако не се разберат, има помилителен комитет. А ако и там не се разберат, това е някои от предложенията пропада. Но ето виждате този модел. Не е нито модела на федерация, нито модел на обикновена международна организация. Така че се струва да гласуваме. Трето, нека да кажа няколко думи и самия Европейски парламент. Той започва като една обща асамблея парламентарна на Европейското обединение за бъдеща и страната. Там всъщност се изпращат национални депутати и се гласува вляко, както сега. Въпреки че, не знам дали много от вас знаят това, още в договора за Европейската общност за бъдеща и страната, страните са упълномощени да проведат преки избори, само че те не искат да го правят. В член 138 на Римския договор също е предвиден да се проведат преки избори. Само че генерал Де Гол каза, какви преки избори? Това е една институция, която е с консултативни функции, тя няма особено значение, няма защо да електората да занимава с това. Колеги, трябва да минат много години. 1974 година Венеди Жискар Дестен се съгласява да бъдат провеждани преки избори. А те се провеждат за първи път, между 7 и 10 юни, не на коя година. А сега, 79-та, точно така, това е страстта на преподавателя в изпитва. 79-та година. Тогава Европейския парламент
придобива много по-голяма легитимност. И ето ви още една причина на гласуване. Хората са се борили от 51-та до 89-та, за да се гласува пряко за Европейския парламент. А нас сега трудно ни запарват до избирателните секции. Какво прави Европейския парламент? Тук има хора, които могат много по-добре от мен да кажат какво точно правят и съм сигурна, че ще го направят след това. Но все пак, за тези, които искат да узнаят малко повече. За всеки следващ договор, а те са, като се почна от римските, парижки, римски, и след това един европейски акт. Няма ли да изпитам? Не бе гледах точно. Договор от Мастрихт, договор от Амстердам, договор от Ница, договор от Лисабон. Колеги, за всеки следващ договор, правомощията на Европейския парламент стават все повече и повече. И аз показвам на студентите едни криедълници, тъй като често си говорим за така наречения институционален криедълник. Европейска комисия, съвет на министрите и парламент европейски. Ако по-рано криедълника беше равнобедрен, то бил би бедра за комисията и съвета, по-малко за Европейския парламент, сега той вече не е равностранен. И трите институции имат своята силна и равнопоставена роля. Ето ви още една причина да отидем да гласуваме за Европейския парламент. Защото това е нашия глас на гражданите. Тук ще ви разкажа една кратка история. Жан Моне, знаех, той е мозъка на началото на Европейската интеграция. Обичам много да се консултира с граждани. Един ден, това е като звучи почти като анекдот наистина, той изпраща свой сътрудник с една идея, написана леко едно лище, до негов колега на украински министър. Отива този пратеник в министерството и за малко се връща. Той ми жално леко пита, какво стана, какво каза министър? Да, за съжаление, министър го няма. Той е някъде в командирован. Жално не мълчи. След което той продължава. Началника на кабинета го нямаше. Използват това, че те отсъстват, за да правят ремонт в кабинета. Вътре беше само поеджията. Жално не казва. А какво каза горячия? Колеги, ние сме горячията и се надявам и бъдещите евродепутати да се допитват и до горячията. В смисъл, че това, което гражданското общество може да даде на Европейския парламент, са много неща. Идеи и размисли и това какво ми искаме. Аз се връщам от Бургас, ето с Краси Василева бяхме там с много-много училища от целия регион. И аз ви питам, кажете, ако при вас дойде евродепутат, вие какво искате от него? И те си започнаха децата много ясно. Те казват ми, околната среда, ми климата, ми образованието, нищо, че не е в компетенциите на институциите, национални. И така нататък и така може. Тоест, връзката между Европейския парламент и гражданите е много съществена. Три думи за това, какво ни очаква. Колеги, това не са рутинни избори, както обикновено. Европейския съюз и целият свят в момента е в много сложна ситуация и всички това го знаем. Трябва да бъдем с широко отворени очи, въпреки големите успехи на Европейския съюз, знаете, че аз съм последният човек, който ще се отрече от Европейския съюз и от европейската идея, но никога не трябва да се затваряме очите и за трудностите. Европейския парламент, Европейския съюз в случая минава през бурни и опасни води.
Но както е казал Алберт Айнщайн, корабът е безопасност на пристанището, но не за това е създаден. Така че ние трябва да се свием, така да кажем, ми се даже чакаме да отминат някакви неща. Напротив, сега ще се взимат много важни решения. Ще има дебат пред вас, вие ще чуете много от тях. Между другото, през октомври миналата година в Гранада в неформален Европейски съвет, там където заседават парламент и правителствени ръководители, бяха отбелязани 5-6 теми, които да се обсъждат като приоритетни за следващия така наречен институционален цикъл. Там има имиграция, там има енергетика, разбира се, сигурност и отбрана, има ролята на Европейския съюз, света, има разширяване и така нататък. Аз бих поставила пред вас, може би, 4 много важни неща. На първо място, Европейския съюз в момента е между Сцила и Харибда. Нали знаете тези чудовища? И трябва да мине така между тях. Силен протекционизъм от страна Съединените щати и на един твърде напорист Китай. За Русия няма да говоря. Следващото. Колко сме, можем ли да оценеем в този свят на жестока конкуренция? И тук става дума за отворена стратегическа автономия, тук става дума за икономическа сигурност. Приписала пред 200 седмици Емануел Макрон произнесе реч в Сорбоната, реч номер 2. И каза, ние сме зависими за сигурността от щатите, за бяхме зависими за енергетиката от Русия и за производството сме зависими от Китай. Така че въпросът за икономическата сигурност става наистина много, много съществен. Как да бъдем конкурентоспособни и заедно с това да бъдем зелени? Защото това е важно. Ние искаме да пазим климата. Не трябва да изоставяме. Тук има представител на зелените. Не трябва да изоставяме зелената сделка. Но едновременно с това трябва да се опитаме да направим всички усилия, за да бъдем конкурентоспособни. Да произвеждаме повече в Европа и то навсякъде, във всички държави членки, не само в някои. Да произвеждаме по-зелено и по-бързо. Някой път сме доста бавни. Още много други неща в тази област на конкурентоспособността могат да се кажат. Следващото. Диференцираната интеграция. Или тук може да се кажем двуликия янус. Едното му лице е хубаво. Дава ни възможност да вървим напред в интеграция. Защото ако нямаше диференцирана интеграция, сега нямаше да има нито еврозона, нито Шенген. От друга страна обаче, тази диференцирана интеграция е като лекарство. Лекарството помага, когато е в определена доза. Когато дозата е по-голяма, знаете до какво води. Става отрова. Така че тук трябва изключително много да се внимава. Много се говори за тези коалиции на искащите, на желаещите и на можещите. И последната, така последния за мен много важен въпрос е разширяването. Как да се разширява Европейския съюз? Ясно е, че в момента има такъв геополитически императив. Има 9 държави кандидатки за членство. Само че има един много кардинален въпрос. Дали да бързаме да ги приемем, без да са готови, защото това не диктува геополитиката и да ги чакаме да се подготвят. И още един. Всяка година Европейския съюз публикува доклад за напредъка на страните кандидатки.
Трябва да се зададем въпроса, а Европейския съюз готов ли да ги приеме? Какъв доклад бихме си написали? Какво ще се случи с общата селскостопанска политика, след като всички страни са доста селскостопански, повече средства ще не трябва, кохезионната политика и още редица други по-древни въпроси. Знаете ли, преди години ще споделя с вас един такъв, такава история, на една конференция в началото на 90-те, срещам Ричард Болдуин, това е един от известните изследователи на Европейската интеграция, в кафе паузата го питам. Според вас, кога България ще стане, кога ще ни приемете? И той ми казва най-краткото определение. Казвам така, много сте, 12 държави, много сте, всички сте бедни и всички сте селскостопански. Колеги, в сегашния момент нещата стоят по подобен начин. Много са, бедни са и са всички селскостопански. Ами как ще гласуваме в съвета? Ще има ли единодушие? Може ли 35 държави, например, да постигнат единодушие? Трудна работа. Ами комисарите, ако са 35, можем ли да им намерим ресори на всички? Това също е голям въпрос. Да не продължавам, защото са много вредни наистина. Къде е България в целия този пазар? Аз мисля, че България трябва да защити своите национални интереси на всички институции и да се опитва да ги прокарва всички политики. И ето ви още една причина да гласуваме. Второ, България трябва да създава партньорства. Тези, които работят в Европейския съюз, независимо в коя институция, знаят, че там нещата се решават чрез партньорства. Повече партньорства и повече колеги, повече контакти с гражданите. Нека се зададем една програма, наша си, хайде да я наречем Общуване за Европа. Повече не говорим за това. Обикаляйки страната, аз разбирам, че цари тотално неразбиране на Европейската интеграция, на Европейския съюз. Имаме нужда от това. Може би тук ще се обърна към госпожа Велико, която много уважавам и слушам почти всяка сутрин по програма Хоризонт. Наистина, добре е повече, да има повече предавания и повече да се обяснява. Мисля, че това е, което искам да ви кажа в тези кратки минути. Да пожелая успех на тази дискусия, защото мисля, че тя е много важна и че наистина ще чуя неща, които са от кухнята на Европейската интеграция, на Европейския парламент, а ние имаме нужда от това. И все пак, винаги напомням на моите студенти. Европейски съюз е трудно изкуство. Европейската интеграция е трудно изкуство. Иска се опит, иска се съвършенство. Всяка държава, която стане член, получава възможности, но получава и отговорности. И когато осъзнаем тези отговорности, тогава наистина може да се наречем пълноправен член и пълноценен. И още нещо. Европейския съюз не е сграда в Брюксел, не е сграда в Страсбург, не е машина за законодателство. Европейския съюз, Европа, скъпи дами и господа, е състояние на духа. Ето с това искам да завърша. Благодаря ви. Благодарим на професор Шикова и минаваме към следния дебат. Като, ако ми позволите, ще се хвана за финала на казаното от нея. Всички вие сте в кампания, даже към 12, господин Симов ще ни напусне, 12.30 господинка, за да продължите тази кампания. Дали усещате това, че хората не знаят по Европейски съюз, защо има необходимост да се гласува в тези избори? Организаторите са избрали по-звучен ред, за да няма
средите, така че започваме с господин Симов, който е да уточним за нашата аудитория, на която всъщност е важно да кажем, че след като професор Чуков ни казва защо трябва да гласуваме, даваме възможност да изберете за кого да гласувате. Така, Александър Симов, шести в листата на БСП. Ще да хората уверим, че всъщност хората се интересуват и смятам, че и знаят за Европейския съюз. Това е малко наложен медиен лик, че видите ли, темата не е интересна. Тя е сложна. Не съм виновни медиите. Медиите транслират други постави. Аз съм последен човек, който може да вмине медиите за нещо. Транслират посланията, че Европейския съюз е сложна отдалечена тема, но всъщност хората се вълнуват от нея. И заради това в последните години се трупа един гняв, едно недоволство, един стен рок от всичко това, което се случва. Ще разрежите само малко, няма да има много време. Много кратки обаче трябва да бъдем, за да може да видят всички теми. Принципно българската душевност, българското колективно несъзнание винаги е имало някакво отношение към Европа, едно е било критично. Само едно кратко напомня. Преди 10 години мой познат ми разказваше, че със свои познати са опитали да направят една антология на българската поезия, казано така, образът на Европа на българската поезия. И знаете ли тази антология така и не видя бе осля, защото ако се загледате в българската поезия преди това, всъщност образът на Европа е доста лош. Той, почвайки от стихотворението на Александър Рудински Европа хищница, минавайки през осмисленето, много критичното осмислене на Европа. Ние се намираме на такъв етап. Смятам, че хората осмислят критично това, което се случва. И аз, даже не бих се учудил, ако се окаже, че този итог е само за парламентарни избори, да кажем, че има и по-голям интерес и по-голямо внимание към европейските избори. Да, но Андрей Ковачев от 2009-та. Евродепутати, така господин Ковачи. Предполагам, че няма да се съгласите с господин Симов за това, че... Аз мисля, че България е в Европа, така че критично, ако сме към Европа, то е към самите нас, защото ние сме на континента Европа. И сме се опитвали нашите възрожденци, нашите еволюционери да бъдем и емоционално, и културно, и по всякакъв начин в Европа. Не мисля, че трябва да се връщаме точно и към Левски, и към Раковски, към всички наши възрожденци, революционери, да видим първо как са облечени и как са и какво са проповядвали с задружените насили да бъдем равни с другите европейски народи. Мисля, че ние сме си в Европа и от нас самите зависи колко добре ще живееме, как ще бъде нашето благосостояние. Европа не е само клишето 400 години, това не е клише. Това е нещо, което е извоювано с много работа на много поколения българи, да може да си отвориш телефона и утре да си в Франкфурт, Мадрид и където и да е. Не е нещо, което е даденост. Разбирате обаче вашите избиратели, че Европа не е само да си утре в Мадрид, Мюнхен или където искаш, но и да спазваш правилата, които европейските институции въвеждат. Както за разширяването, което Ингрид каза, така и в Европейския съюз, всичко е двупосочна улица. Даваш, за да ти дадат и помощ за взаимопомощ, единството го празят. Пак не са клише, да това са основополагащи принципи на Европейския съюз, че ние сме заедно в едно европейско семейство да си помагаме, да бъдем по-сигурни в този бурен свят около нас, за обикалищен свят, който се променя, който е много взривоопасен и че е много по-добре да сме заедно. Съединението прави силата нашия девиз, който и девиз и на Европейския съюз, е абсолютно валиден за този момент. Има ли доказа економика, енергетика, зелени политики, сигурност, миграция, отбрана. Абсолютно всички, по всички абсолютно теми е много, много, много по-добре да сме заедно, отколкото всеки да се спасява по-единично. Господин Сандов, към вас, вие сте водач на листата на зелено движение. До сега не сме имали представител в Европейския парламент зелен. В тази група да, но като цяло Източна Европа не беше добре представена, но след тези избори ще бъде добре представена. Ами така показва, че обичаме кодици държава от Източна Европа и искаше си малко време, за да така, зелената лана да стигне и до тази част на континента. Иначе по основния въпрос, България е част от класическите земи на Европа. И ако погледнем по-назад България, то ние винаги сме били европейци, винаги сме били съвсещани, че сме европейци и сме дали доста на Европа.
исторически план, но също заради исторически особености ние имаме един комплекс за многоценност, свързан с това, че някой трябва да ни казва какво да правим. Това е про. И там е период на, с преди това, заради това, че да го мислим в Османската империя. И това усещане някакси продължава да кара инстинктивно някои да говори за не някои, много хора да говорят, включително политици, като Агария и повечето, за Европейския съюз във второ лице. Ето ние част от Европейския съюз, а в Брюксел, защото се решава. И че някой ни налага политики, в същия момент нашето участие като България в органите на Европейския съюз е доста слабо. Почти няма позиция, обикновено позицията на България е или мълчаливо за, или необяснимо и неаргументирано против. Аз съм го виждал това нещо, защото съм участвал в инициатива заседание на Европейския съвет, което всъщност с колегите има от Европейския парламент, аз съм от Европейския съвет. И познавам на това отношение, тя и нашата администрация така е настроена някакси да не може да развие теза, когато има своя мнение по тази въпрос, в същото момент мълчаливо да казва за само своя мнение, по други, колкото да не е съвсем мълчаливо. Добре, да поздравяме господин Кръмов, който е кандидат за втори мандат за Европейския парламент, президент на Демократична България. Ако искате да затворим темата с разбирането на избирателите, защо вие искате да отидете там, вие какво виждате на вашите срещи? Успявате ли да лансирате европейски теми или които от посланите в националните чести матрики? Не, сега върху ме потърват, има и интерес. Аз не виждам някаква разлика в момента, защото аз съм в постоянна комуникация с българските граждани през този 5 годишен мандат, особено интензивно през последната цяла една година. Ако искате го наречете дълга кампания, но не правя в момента нещо различно от това, което съм правил преди една година по същото време. И мога да кажа, че българските граждани имат голям интерес какво се случва в Европейския парламент и изобщо с европейските институции. Имат прилични познания по този въпрос, особено би ги нарекал не прилични, а великолепни, на фона на познанията, които имат лидерите. И на база на 5-годишния си опит като евродепутат, мога да кажа спокойно, че е много по-лесно да обясниш работата си в Европейския парламент на ученици от 11-ти клас в физиковата гимназия в Димитровград, отколкото на повечето министри в безкрайно често сменящите се български правителства. И това не е някакво оригиналниче от моя страна, а е тъжната истина. Просто повечето хора на високи нива в изпълнителната, че в законодателната власт в България са типа български граждани, слава богу, малцинство, които са убедени, че нямат нужда повече информация в рамките на жизнения си цикъл. Е много, много трудно да проведеш с тях градивен разговор, за да покажеш това, което аз ще се съглася с Владислав, че нашата позиция е по-слаба от бройката, която има. Много хора питат 17 души какво може да правите, но това е средния брой евродепутат. Половината държави има повече, половината държави има по-малко, така че ако България е малка в нещо, то е единствено маталитетното присъствие на част от лидерите ни в Европа. Сега въпросът е, че трябва да има администрация, която да е подготвена и да не сменява, за да може да подготвя, като се попадна с думите на господин Сандов, министрите, които може да не са съвсем неясни с тази тема. По един бърз въпрос, да ви тръгне по темите, прави впечатление, че тези противоборства от националния парламент и преди с блоката в Брюксел и Страсбург, извинявайте, че говоря и аз така, много често не се не можем да ги забележим. Вие често гласувате заедно, имате общи позиции по национални въпроси. Смятате ли, че това е добра стратегия? Господин Симов, вие, ако станете евродепутат, бихте ли подкрепили съвместни инициативи на ЕНП и Зелените, например? Когато тези инициативи отговарят на моите разбирания и на разбирането на тези като партия и като партията... Това ще искате ли разрешение от партийния лидер? Няма нужда да си искат такива разрешения, когато отговарят на обща политика. И аз смятам, че ако трябва да посочим нещо хубаво
този мандат. Ние с господин Ковачев скоро участвах в един дебат пред млади хора. Той по-добре от мен знае, че все пак, ако нещо хубаво, което се случва в Европейския парламент, това е, че по нови теми всички 17 евродепутати от България бяха единни. Това е един добър пример на фона на разправи от интриги и вътрешни противоречия на нашия вътрешен политически живот. Всъщност, господин Ковачев, извинявайте. Да, наистина е така. Ние сме 17, средата е по бройка, но все пак от 705, сега 720. Ако не работим в нашите политически семейства, където сме социалисти и зелени, или в реформаторите и либералите, то надали ще успеем да убедим поне половината от парламента в нашата позиция. Така че ние трябва да, колкото и да се карат нашите политически семейства в българския контекст по най-различни вътрешни неща, ако искаме да бъдем успешни, трябва да си сътрудничим, за да аргументираме пред нашите политически семейства, че нашата позиция е правилната, с аргументи, ако имаме, и тя да стане, да получи мнозинство в Европейския парламент. Тук трябва да отбележа, че аз единствено представлявам група, която е в опозиция в Европейския парламент. Мнозинството, както знаете, през последният мандат, че преди това е от ДНП, либералите и социалистите, демократите, зелените са в опозиция. В това число често пъти ме питат, вие защо направите такава зелена сделка, всъщност мнозинството реши да е по този начин зелената сделка. Групата на зелените имаше добри предложения, които щяхте да направите по-социална тази. Това е зелените, не са доволни от зелената сделка. Ами не е в този смисъл. Да. Освен това, тя зелената сделка стъпва върху цели, които Европейския съюз е приел преди. Сутринта имаше дебат в една от големите телевизии и един от вашите колеги в българската делегация, Ангел Джамбаски, каза, заради зелената сделка тук затворихме една централа. Всъщност много преди да има зелената сделка, има търговия с емисии. Тази търговия с емисии, аз лично не съм най-големият на търговия с емисии, но разбирам, че това е начин по-плавно да минем прехода, иначе другото е да ги затваряме, просто защото имате мисли. Ще имаме, да. Но да, ще стигнем до това, но само за да завърша, защото въпросът ми беше за уверенността и по делегации. Всъщност в Европейския парламент не се гласува по значителни делегации, толкова колкото по делегацията на групата, на отделната политическа група. И това е много неразбиранията. Често пъти кандидатите, които се явяват за Европейския парламент, казват колко ще защитят интересите на България в Европейския парламент. Разбира се, това е важно, но по-важно е Европейския парламент да защитава интересите на европейските граждани. И тук сега ние имаме, например, много интересни в залата е Якоб Ван Бейлен, който е холандски гражданин, но живее в България 15 години и в нашата листа номер 3. Той защитава интересите за културната среда на България, но това са европейски интереси, свързани с културата. И когато отидем и кажем, българските интереси са свързани с други страни, не е вярно това. Там са интересите нито на българското общество, нито на Европейския съюз, нито на Европейския съюз. Думата, за да може да включим господин Кънев, който може да каже само от любопитство. Има ли е случай, когато 17 души български депутати се заставали в една позиция? Имало е много такива случаи. Тук е важен процес. Защото много национални делегации нямат такъв процес, който имаме ние по съгласуване на позиции. Той е именно процес на едни срещи, на един диалог помежду ни, за да установим дали има специфичен национален интерес в определено законодателство и дали нашата оценка като 17 индивиди или като няколко партии, по отношение на този национален интерес е идентичен. Има немалко случаи, в които ние стигаме до извода, че има специфичен национален интерес, който ни обединява. Повече от очевидно е, че има случаи, в които ние сме на много различни позиции. Естествено, когато, например, Европейския парламент обсъждаше злоупотребата с власт от страна на Иван Гешев, кризата на правовата държава в България, беше ситуация, когато аз и Андрей Ковачев сме обединени на правилно противоположни позиции. С различен успех сме се борили за вниманието на членовете на ЕНП и на други групи. Пример, много типичен, съвсем не единствен, в който беше ясно намерен общ национален интерес, беше при преценката дали веществата, съдържащи естествено излечени етерични масла, розово масло, лавандулово и така нататък, следва да бъдат етикетирани като опасни. Тук всичко тръгна от българската делегация. Обедини горе-долу всички политически делегации от Южна Европа,
Възползвахме се умело от това, че докладчик по законодателството е Гъркиня и Толоцово, т.е. на многогиска, включително в икономически аспект, и постигнахме един много голям успех. Едно внушително мнозинство и в парламента, и в съвета, като тук искам много държа да бъда коректен в такива неща. Андрей Новаков, който е друга листа, кой е конкурент от тези избори, беше най-важната фигура в този процес. Другаде съм бил аз, другаде бил Андрей. Аз задавам този въпрос, защото за вашите избиратели е важно да знаете, че когато отидете там, вие ще действате като представители на България. И не просто ще се обединявате около опозиция, ще успявате да убедите представителите във вашите семейства да гласуват за тази позиция. Така че това беше идеята на този въпрос. И сега вече малко по-в специфичните теми влизаме. Те са и доста с различни позиции сте по тях. Външните предизвикателства. Господин Симов, достатъчно е да кажем, че едните се замират, другите са за войната, за да изчерпим предизвикателството на Не. Предизвикателството не е само войната в Украина, ще бъдем сега са ръчното, темата е много по-голяма. И това е, как да го наречем, отсъстващата позиция на Европейския съюз в много от големите кризи, за които после плаща цената. Направим впечатление за бъдели път, това се случи, когато стана гражданската война в Сирия. Когато и американците присъстваха на място, после руснаците се намесиха. Крайна сметка обаче цената на този конфликт беше платена от Европейския съюз през тази мигрантска вълна. Те не отидаха нито в Съединените щати, нито в Русия. Всички се насочиха към Европейския съюз. Но често казано, това е логиката. Когато не си ангажиран с някаква тема по добър начин, просто се получава това. Да, разбирането в момента е между войната и мира. И това е много важно разделение. Тъй като нека да отбележим, че гласовете за мира на практика отсъства в момента от европейското политическо пространство. Когато кажеш, че си за мир, ние сме в уникална ситуация, когато кажеш, че искаш мир и че този конфликт няма военно решение, веднага се появява някой, който ти казва, ето го агента на Кремъл. Ето го този путиниста, който видите ли иска да разбърка работите в Европейския съюз. Как става това с мира? Как ще работи вашата партия, вашето семейство за този? Дайте да бъдем реалисти. От началото на конфликта в Украина ние чуваме една мантра, която все повече се разрушава от действителността. Украина трябва да победи. Това беше от самото начало. Ние ще въоръжаваме, ще пращаме пари, но тя трябва да победи. Виждаме, че в реалността почва да опровергава тази мантра, която виждам, че няма как да се случи. Русия да победи, така? Не казвам, че Русия трябва да победи. Въпросът е, че Европейския съюз трябва да е изключително фаворитивно настроение за състояние, за да не забележи, че проблем, има очевиден проблем. В Украина има проблем икономически, има проблем и мобилизационен. Те вече нямат хора, които да мобилизират. Какво правим от тук нататък? Тръгваме по политиката на Макрон да пратим европейски части в Украина. Не иска някой в Европейския съюз да воюва на бойното поле там. И го казвам с цялото ми съчувствие към Украина. Въпросът е, че този конфликт няма да получи военно решение и който постоянно не убива в горите, че военното решение е възможно, ами да видим как точно ще се получи. След малко към господин Ковачев, само вие кажете кое е мирното решение. Как да се постигне този мир? Първо, нека само ще върна малко лентата назад. Имаше възможност да не се стига до този конфликт. Мислите споразумения бяха нещо много добро. Проблемът е, както разбрахме по-късно, че те са били сложени на масата, за да се печели време. И това признание не мое. Не на някой агент на Кремъл, мисля, че Меркел самата го призна. Искали са да печелят време, а не да ги прилагат. Ако ги бяха приложили, аз твърдя, че война във Украина нямаше да има. Идеята е, че трябва да направим всичко възможно, преговори за прекратяване на огъня да има, защото в противен случай цената не я плащаме ние плащаме икономическата цена, цената я плаща Украина. Техните млади мъже загиват на фронта. И до кога ще продължават да загиват? Виждаме, че изчезва този патриотичен патос в Киев. Отиваме да умираме за родината. Те не искат да умират за Украина, защото вече не разпознават в ръководството на Украина хаоса за една сестра да се умре. Абсолютно съм убеден, че може ли това може да се обясни. И господин Ковачев, основната критика към Европейската народна партия и нейната политика по някакъв Украина, че всъщност подпомагането с боеприпаси на Украина всъщност поддържа войната и оттам жертвите.
Вие какво смятате, че в този преломен, тези преломни за Европейския съюз, които са тези, които предстоят, може да се направи по тази тема, защото времето не беше нито кратка, нито се очертава да свърши скоро? Трябва да сме в реалността. Кой е агресор? Е Русия. Режима в Кремъл е агресора. И не от Минските споразумения, а от незаконното анексиране на Крим. На Крим. И тук критиката към Европейския съюз, към демократичния свят е, че тогава не бяха много по-ясни и категорични в своята позиция. И когато на един агресор покажеш, че си колеблив, той, разбира се, си увеличава апетита и започна войната. Това ако, че ако се спазвали Минските споразумения, няма да има война, абсолютно в сферата на фантастиката. Ясно е, че Руската федерация е агресор. Украина е жертва. Сега другата страна ни казва, ние сме военнолюбци, защото казваме на жертвата, помагаме на жертвата. Би трябвало и въздушното пространство на Украина да бъде сигурно, да не пак. Как можаха, примерно, дроновете, които идваха от Иран, да бъдат свалени всичките над чужди територии, над Сирия и над Йордания, и почти нито един дрон, от тези хиляди дронове да не паднат в Израел. Така, когато жертвата ни моли да не падат върху тяхната цивилна инфраструктура бомби, ние да не можем да им помогнем. Въпросът е, кога ще продължи това? Какво разбираме под мир? Разбира се, че сме за мир. Това тук е толкова, бих казал, и гнусно да показва, че имало военнолюбци, които искали оръжие да дават, вместо да показват на тези, които извършват ужасяващи престъпления. 21 в Мариопол, гледали сте филма? Или в Буча какво се случва? Ужасяващи престъпления срещу човечеството. Отвличане на деца и русофициране на деца. Ужасяващи престъпления срещу човечеството. Да. И ние да не сме на страната на жертвата, а да ни кажат, че ние сме военнолюбците, защото искаме да помогнем на жертвата. И да, под мир какво разбираме? И бих се радвал, ако си му кажа, под мир разбираме, Крим да е руски, Донецк и Луганск да е руски, до Одеса да стигнат, Преднестровието, нали, това е новорусийска голямата идея на Русия, да стигне до Молдова и това да бъде руско. Това ли разбираме под мир и това ли е справедлив мир? Аз искам винаги да е слънчево и лето да бъде по-бойно. Не, казвам го, защото ще е сериозно. Трябва да се съобразяваме с реалностите. Крим украински няма да стане по-бойно. Казвам го, който иска да го приема или който иска да не го приема. Факт е, че аз не виждам начин руските войски да бъдат, въобще Крим да се върне в състава на Украина. Въпросът е следния. Тук е необидно. Наляването ми, който е бил в Донецк и Луганск, ще ви каже, че трудно ще бъдат върнати в състава на Украина вече. Въпросът обаче е друг. А Кърджали? Не, вижте, оставете се Кърджали. Това са ми казва абсолютно нелепи аналогии. Казвам ви следното. Големият въпрос е, трябва ли и до кога смятате, че може да продължи тази война? Защото желанието си да помогнете на жертвата, ще стане така, че и Киев ще стане руски. Още 2022 година имаше възможност бойните действия да бъдат прекратени. Тогава намесата на някакви политически фактори отвън доведе до продължаване на конфликта с идеята, че Украина може да победи. Питам ви, побеждава ли Украина в момента при условие, че въоръжава от себе си? Аз знам каква е пропагандата теза. Колективният Запад да прави Майдана, колективният Запад е виновен и те са си сами виновни, а и Украина... Не е колективният Запад, да кажем, че Съединените щати. Казвам, че не е колективният Запад. Съединените щати помогнат на този процес. Добре, господин Сандов, да ви кажам тук да се... Може да добавим като елемент на този въпрос и разговор за европейска армия? Добре, с удоволствие бих отговорил на това. Зелените в Европейския парламент и като цяло зелените партии на всяка света са изключително в подкрепа на младите, са един от имените решения. Как ще изглежда това е много важно. И за това, че сме категорично възнамирани мирните решения, ние сме най-проевропейските групи. Но, когато имаме един агресор, който пред нас влиза в дома на нашия съсед и започва да извършва ужасяващи престъпления, за които господин Ковачев говори, когато същия този се е разходил малко по етажите и виждаме как Севера, Южна Осетия, Абхазия, Преднестровието, Крим 2014 година, ние можем да стоим и да гледаме безучастие и да оказваме на този другия съсед агресора, моля те спри, видяхме, че той не спира.
Така че тук единственото решение е максимална подкрепа за Украина, включително с още по-голяма, нали, това с въздушното пространство и така нататък, за да може Украина да отблъсне агресора. Имайте предвид, че този същия агресор ще се разпадне много скоро върху собствените си крака, защото заради зелената сделка и другите подобни глобални трансформации, Русия, която ще основно на, за икономиката си на износ на фосилни суровини, говоря за нефт, газ, въглища, ще остане без пари, те видимо не могат да правят икономика сами за себе си, ще разпад. Моля се, не ли сте всички на Русия? Моля се, не, така, добре. И нещо много важно, за да... да. Честно казвам, ние сме пацифисти, обаче никога ще не бъде такъв агресор. След това това е малко, не искам да правя аналогии с други неща. Но Европейският съюз трябва да развие собствена отбранителна стратегия, която в рамките на НАТО, но която при по-добра координация и комуникация между държавите и по отношение на производството на отбранителната индустрия, тези комплексите, които са, и по отношение на допълване, защото има специфики всяка една държава, включително в своят отбранителен сектор, да има предимства една спрямо друга и това може да се допълва, за да е ясно, че това може и трябва да се случи, бих добавил нещо много важно. Тази една агенция, ако си го представим, че е агенция, би могла да бъде и в координация, и в техника, и в комуникация, съвместяваща ролята на агенция, свързана с аварии, бедствия, спасяване, защото заради климатичните промени, те стават все по-интензивни тези негативни промени, негативни прояви на средното време и ние имаме нужда от това нещо и на последно място, тъй като България е една от малкото страни без Европейска агенция, ние можем и трябва да претендираме да домакинстваме такава агенция. Сигурността, понеже сме черноморска държава и сме еднакво близо и до Близки изток, където имаме конфликтни зони, и по източна, нали, до руската периферия, която те си наричат периферия не случайно. И заради това, че сме в София, в центъра на Балканския полуостров, а климатичните промени най-много засягат Южна Европа и особено нашия регион, в следващите години ще е най-страдащ. Нека виждам, какво случва в Гърция в последните години, това предстои за България в следващите. Така че една такава агенция, която съвместява координация, комуникация, механизация, свързана с отбранителна стратегия и която съвместява именно за бедствия, аварии и спасяване. Това е нашето предложение и мисля, че то следва да бъде и национален приоритет, защото наистина в България няма такава агенция. Не можахме да поемем агенцията по лекарствата от Великобритания, която излезе, но тази може би има логика, има аргументи да я приемем. Аз малко по-кратко. Да. Преди всичко, защото Европейския парламент има близки до нулеви правомощия, свързани с войната в Украйна. Аз ще добавя за съжаление, защото мнозинството в Европейския парламент, подкрепящо защитата на Украйна срещу агресията, би казал подкрепящо украинската независимост, защото за това става дума, е гигантско. То включва депутати от крайната левица до крайната десница, като отделни копейки в крайно ляво и крайно дясно правят изключението, начало с одиозите от Алтернатива за Германия. Но съвсем не всички крайно десни, даже напротив, Европейския парламент и съвсем не всички крайно леви са в този доста ограничен кръг на руските активи или не речем по-български копейките в Европарламент и това няма да се промени съществено. Но парламентът решава много малко. Всяка стъпка на Европа за подкрепа на Украина се решава на ниво лидерия в Европейския съвет. И така и ще бъде. В обозримо бъдеще надяваме се войната да продължи достатъчно кратко, за да имаме реформа на Европейския съюз, когато вече война няма. Нещо друго, неизбежна реплика към господин Симов, не лично, той следва един много строен наратив на българските проруски партии. А той не се различава между президента Радев, БСП, Възраждане, някои други. Центриран около неизбежната руска победа и необходимостта ние да се съобразим по някакъв начин с нея. А тук искам да опонирам не с аргументите на Андрея и Львови, които споделям напълно, няма да ги повтарям, а с един доста различен аргумент.
А и той, че става Бълго, крайно много вода да спечели тази война. А тя е спечели един път, когато първоначалния план на Путин за атака от всички страни, превземане на Киев, насилствена смяна на режима и фактически контрол върху цялата територия на Украина беше проведен, отблъснат от украинците, все още без никаква западна помощ, глави и боси. А после, когато втората стратегия на Путин да направи прочутия Пинсър Мурман, т.е. ограждане на елитните сили на украинската армия в Донецк, да ги заключи от север и от юг, от Харков и от Мариупол, едновременно беше на свой ред провален. И трето, когато се оказа, че руският Черноморски флот е твърде първобитен, нека да се изразим така, за да осъществи ключовата задача да вземе Одеса и да затвори Украина от към Черно море, после се оказа, че вече несъществуващия руски Черноморски флот не може да скрие дори търговията на Украина през Одеса. Така че тази война е спечелена от Украина. Само че ти продължаваш да давам тогава. Аз изслушах с огромно търпение, когато ми струваше неизвестно. Моето също. Но съм известен със спокойствието си, цялата ти рада по темата. Това, което се случи, че Украина защити смисъла на тази война, защото ние наблюдаваме войната за независимост на Украина. Тя може би ще продължи още, защото евентуално замразяване на военните действия напълно възможно. Това ще е при условията на окупация на значителни части от украинската територия. Това се случва апропо на всяка една европейска държава от източния блок, която не е влязла в Европейския съюз. Има конфликти, окупирани територии, военни действия. Затова и благодатта да сме член на Европейския съюз и НАТО, защото единствено държавите, които са в Европейския съюз, нямат подобни ситуации. Добре, искам да си обясним нещо. Не го разбирайте като лично лакът към вас, искам само да разберете, не е ама нищо против. Моралните императиви, които водят вашето разбиране, значи Украина, жертвите имат право да се защитят, имат право да срещу агресора. Същевременно спомних си само преди няколко месеца едно ваше гласуване, когато вие гласувахте срещу резолюция за отваряне на граничните пункти в Виницата Газа, за да може да има хуманитарна помощ. Прочете го във вашия фейсбук. Тогава. Там жертвите, които случват в Виницата Газа, по-много важни не са от тези, които са в Украина. И как точно правите, слагате разделение? Кои жертви са по-ценни? Украинските или невинните палестински жени и деца, които биват избивани до степен да различат етническо прочество? Дължен съм да отговоря, съвсем резонен въпрос, на който аз имам отговор. А гласуването срещу тази резолюция не е било лесно. В нея естествено имаше много неща, които всеки разумен човек подкрепя. Нямаше едно нещо. И то беше безусловно свързване на прекратяването на огъня с освобождаване на заложниците. Те бяха сложени в различни точки, което за мен е скандално. И на второ място с разоръжаване на терористичната мрежа на Хамас, която осъществи атаките на 7 октомври. Къде е голямата разлика? Веднага отговаря. И тя е много, много голяма. И защо към момента конфликтът в Близки изток изглежда конфликт без решение и очевидно е конфликт без решение в продължение на много десетилетия? Защото под управлението на Хамас, палестинската автономия, така наречена, не признава правото на съществуване на държавата Израел. Ние не можем да изискваме от никого да държи мирни отношения с съсед, който не признава правото на съществуване, правото на пребиваване дори на тези хора на територията, на която са родени дядовците. Това е все едно Украина да не признава правото на съществуване на руската държава. А случай, извинете, обратен, повече от очевидно е, че режимът на Путин в Кремъл е този, който не признава правото на Украина на реална независима политика, което е и историята на Руската империя. Превземане чрез първо отнемане на автономията във външни отношения и военната автономия, а в последствие пълна анексия. Това се е случило на всички имперски жертви на руския режим. Добре, понеже вие постоянно отворите темата и за това, което става в Близкия изток, моля ви за много кратък отговор. По тази тема още. Коя е супер важно за Русия. Кажете бързо за Русия. Ние говорим за Русия, трябва да се прави наистина огромна разлика между руския народ, десетките милиони руски граждани, които биха искали да живеят в демократична държава и режима в Москва.
ние подкрепяме демократичната опозиция на Русия в лицето и на хората на Навални, на Борис Немцов, на Бутков, на Каспаров, които имат офис в Брюксел, върховният представител, комисията, да дадеме глътка въздух, възможност на тази демократична Русия в бъдеще да може да бъде по-видима и да има надежда, че Русия може да стане отново наш партньор, да бъде, както беше стратегически партньор на Европейския съюз, защото е отвратително това разделение на русофили и русофоби. Това е отвратително нещо, което се опитва да ни налага. Не, това се налага в политическия живот на България за 120 години сигурно. Съгласна, да. По никакъв начин няма такива русофоби, защото тези русофили дали са ходили на Шопен до Везеро, дали са слушали Чайковски или Ростропович или Римски-Корсаков или великите руски композитори, музиканти, писатели, учени. Ние не сме срещу Русия, това е изключително важен въпрос, срещу демократия, срещу руската култура или руският народ, а срещу режима. Да, сега, моля ви за много бърз коментар по това дали тази трагедия с иранския премиер може да се окаже ключова във връзка с близкоизточния конфликт, тъй като знаем, че Иран през споменатите прихванати дронове и също по някакъв начин се намеси този конфликт. Сега всички казват, че има шанс там да се смени управлението. Може би това да има значение за този дългогодишен конфликт, близки източни сигурност. Не, това, което стана с Иран, няма ли как да промени нещата, които са близки източни, това е малко защото... Да дойде другите управления. Вижте, мали, проблемът не е в Иран. Иран приемаме, казваме, че си има външна политика, подкрепя някои терористични организации, но не са те в основата на този проблем. В основата на този проблем в момента е, според мен, извършван геноцид в Ивицата Газа. Далеч съм от мисълта да твърди, че Израел няма правото на защита, но тази защита мина всякакви морални граници. Тъй като както можем да развием руския народ от управлението му, както между другото, аз не се чувствах част от управлението на сглобката, но все пак са българи, така смятам, че може да разделим и невинните палестински жени и деца, които стават жертва на зверските бомбардировки от Хамас. И слагането му в едно изречение според мен е абсолютно цинично. Така че проблемът идва от съвсем друго място. Всъщност ние вече имаме и съпротива вътре в израелското правителство, връзка с това, което се случва там. Така че, господин Сан, вие как виждате, тъй като господин Ковачев, да, аз ви разкочи, ще се върне после при мен. Добре. Сега, на първо място мен ме притеснява и се надявам, че ще е неоснователно да не се използва този инцидент като вменяване на вина на чужда държава, да, и това да предизвика по-сериозен конфликт. Така че това е на първо място, нощ следих новините и когато разбрах, че изчезна този хеликоптер. А това беше първото, което ми мина, дълго ги намери, че оказа се, че няма да се живо. А това са двама от ключови фактори, след и беше министър на Иран. Иран по същия начин като Русия, само че там е религиозното ковано, а не кадровото ковано като Русия, е силно притискащ и унищожаващ вътрешната демокрация. Всъщност аз така симпатизирам на персите, познавам такива, които са в България, които обаче търсят Иран и другия, само защото има различно мнение. В Иран се случват зверски нарушения на човешките права и там е същия такъв пост-имперски наратив и мислене, както в Русия и на други места. Така че ние трябва да подкрепяме по някакъв начин персите, но да се противопоставяме на опитите и такива големи държави да се опитат да доминират в региона чрез сила на оръжия, чрез дезинформационни войни, хибридни войни или подклаждане и финансиране на терористични групи в чужбина, каквото прави Иран, трябва да признаем през този свой режим. Така че на първо място надеждата ми е това да не създаде влошаване на ситуацията, на второ място може би едни нови избори, които не са по-честни, да дадат все пак глътка въздух. Колкото до Израел, отдавна твърде, че не е някой много вреден за Израел и това е част от причината.
но Хамас е още по-вреден, защото е терористична организация, която, за съжаление, защото палестинците, те са нормални хора, но те приемат Хамас за своя управляваща партия. Не разбирате. И това е трудността на ситуацията, как да бъдат, как да кажа, унищожени Хамас, но това да стане по-стигна жертва. И аз разбирам и пак казвам, много е неприятно това, което се случва, но има и от двете страни има проблем. Господин Ковачев, тази тема, както всеки конфликт. Изборите му преди колко години? 15-16 в Палестина. За факахта и за президент Хамас, партийската автономия от другата страна на Газа. Разбира се, те се притесняват изключително много от едни избори да не бъде от другата страна Хамас на власт. Точно защото това, което каза повод преди малко, цялата образователна система, палестинските учебници, които многократно сме повдигали въпроса в Европейския парламент. Не можеш младите поколения на тази държава, като ги обучаваш, да бъдат обучавани да мразят своите съседи. И смятате ли, че на стандарт, както казва господин Симов, по отношение на жертвите, на цивилните? Не може да има двоен стандарт. И ние сме призовавали винаги за това да бъдат защитени цивилна инфраструктура, цивилните хора, да се намерим начин, който обещаха Катар и други арабски държави, когато Израел, честна добра воля, върна мисля, че 2006 или 2007 година, управлението на Газа да бъде над палестинците. Първо те си избраха Хамас. И второ, въпреки обещанията на Катар и на други държави, че там ще направят нов Сингапур, с пристанище, с прекрасна търговия, с хубави хотели, те построиха 520 км тунели. 520 км тунели под болници, под училища, под всякаква инфраструктура, където да складират оръжие, да се запасяват с оръжие за война с техния съсед. Там много е тъжно, че конфликта започва още от създаването на израелската държава, тогава не се създаде палестинска държава, но не по вина на Израел. Тогава арабския свят започна война срещу Израел и Израел спечели тази война, въпреки беше държава на няколко дни. Всеки конфликт на тази планета има предистория и трябва да видим защо се е случило така. Да, трябва да направим всичко възможно да няма цивилни жертви, което е също идеалистично, за съжаление. Но и трябва да се видят и двете страни. Възможност или признаване на правото на Израел и на Палестина да имат две държави. За Иран. Значи, започна нормализиране на отношенията между държавата Израел и арабски държави. Марокко, Судан, Обединени арабски емирства за една бройка и кронпринца на Саудитска Арабия за една бройка ще да го направят. За това Израел използва техните пилоти, Хамас и направиха тези ужасяващи престъпления в Израел, за да може да преустанови нормализирането на отношенията между Израел и арабския свят, което е изключително тъжно. Аз надявам, че ще успеят наново да се възстановят тези добри. За добро развитие, положително развитие, ние многократно в тези парламент сме гласували в подкрепа на така речените Абрахам Сакорд. И много се надявам първо да преустанови насилието там, Хамас да не бъде вече управляващо в Газа, да се върне автономията и самоуправлението на палестинците и да се намери решение с two-state solution, двете държави. Това е решението на младите поколения, не трябва да бъдат обучавани да се мразят помежду. Господин Кънт, едно изречение, защото искам да вземам въпроса. Да, просто имаме доста резолюции, от които нищо не следва, но звучат добре. Те предизвикват, за голямо съжаление, те предизвикват много по-голям медиен интерес от законодателства, които влияят на много повече хора, колкото само на гражданите на Европа, защото европейското законодателство влияе на всички най-малко търговски партньори. Сега пък гледаме конкретно на въпроса.
до някъде тук ще опонирам и на Андрейс, когато в принцип имаме толкова много съвпадения по външнополитически теми, че е трудно да намерим разлики помежду си. Много ми се иска да се оперираме себе си като европейци от това непрекъснато пожелателно мислене, което ни тресе, когато става дума за външна политика. Никаква демокрация няма да има в Русия в житейската перспектива на децата ни, изобщо не говоря за нашата. Никакво положителна промяна няма да има в Иран в същия този период. Дали някой от молите си е убил президента или това е един най-обикновен инцидент, дали от него ще последва властови сблъсък в режима на ятоласите или няма да последва, това са две двойки много черни сценарии. Два избора между чума и холера. Дали Иран ще се разпада, защото в Иран пенсите са дома 50% от населението на повече, ще се разпадне, както се разпадна Ирак, и видяхме, че може да е по-лошо от Садам Хюсейн. Тоест, дали ще видим, че може да е по-лошо от режима на ятоласите. Дали при евентуален разпад Иран ще загуби това влияние, което има чрез тоталитарната политическа идеология на радикалния ислям върху Хизбула, върху Хамас. Какво ще стане с приходите от петрола? Знаете, 90-те години имаше една много кратка и забележителна книга, която мнозина забравиха от американския консервативен мислител Робърт Кейган, който е и политически съветник на няколко администрации, той не е просто преподавател, която се казваше за рая и силата. И след той малко неласкаво коментира непрекъснато желание на Европа да нарисува някакъв положителен сценарий. Там, където го няма, включително и в самата Европа. Трябва да се дадем сметка, че 90-те години живяхме в очакване, че нищо по-лошо от самоубийство на Кръвкобей не може да се случи в този свят. Всичко друго беше положително в този период около нас, особено с края на активните военни действия в Югославия. Но рая се отложи и видимо се отложи за много десетилетия напред. Трябва да градим нашата политика на база на това, че в Русия ще е ужасно, в Иран ще е ужасно, в Ирак ще е ужасно и в Палестина ще е ужасно. И да мислим как това не прави нещата ужасни в Европа. Това трябва да е най-разумният подход. 10 минути сега за въпроси, защото после ще дойдем съвсем наблизо на нашата територия, малко да поговорим за разширяването. Така че имате право на въпросите на кандидатите за депутати. Здравейте, Яков фон Дейден съм. Исках да добави и да чу вашите мнения за това, за агресия от руската страна в Украина и това русификация. Снощи, вчера празнувам нашия розиглед, както за лената, но след празник има среща с един приятелство от семейство, беже Шуменско, Кърцин, съпруга му е от Преслов. Но не нашите Преслов, Преслов, Азов и Приморск. Приморск и Преслов е на море от Азов до Мариупол. Тя преди 2 месеца спешно трябва да пътува насам. Защото нейната брат и сестра още живее там, в бащата къща. Паша на къща в нея дина. Тя е българка по паспорт. Но ако не спешно вземи руската гражданство, руски паспорт, тя вече е рускина, тук в София, конфискира селата земя и паша на къща. Знам колко е вашата за българите имот. Учи това. И затова тя каза много трудни ги беше, но взех руските гражданство. Защото ако не се сгубим на всичко, мисля специално българите и България много по-добре да разбират този проблем. Трябва да уча от възроденските процеси преди 25-30 години със същата ситуация. Там моите коментари, не знам какво е вашето специално на кандидата на БСП. Ще ви припомня само едно нещо.
Защо се стигна до този процес? 2019 година избраха Зеленски за президент. Между другото, неговата програма и до днес е прекрасно четиво. Защото той дойде като един рускоязичен украинец и каза, че руският език не е дефект на украинците, напротив, тяхно национално богатство и че е крайно време е да приемем, че в Украина има украинци, които говорят на руски език. Действията му от идването на власт обаче бяха точно обратните. Той стана заложник на крайна екстремистката си част от своето управление и на практика започна да се обявява срещу хората, говорещи на руски език. Защото вие ми давате един пример за жена, която не приема това. Мога да ви дам три примера за обратното. Хора, които заради властта в Украина започнаха да виждат руското в себе си. Тоест процесът е много по-сложен и аз не твърди, че има добра и лоша страна, специално в това отношение. Украинската национална психика е нещо много по-сложно, за да я вкарваме тук в конъюнктурни геополитически проблеми. Аз разбрах обаче така, как отговарям на въпроса за русификацията и това, че той няма цената, ако те не получиш руски паспорт. Това не го е имало, нали, и в България, да, и други. И защо? Да, за малко дуплика ваши думи. Да, аз не приемам всичко, което е била в Украина. Аз знам, аз мисля, у нас в Търнава, аз съм бега Търнава, също има един, който ми е казал украински мудрец, който правил нещо. Това. Не, но може и много, но за никой и за кого дай право да пресмине граница или вземи територия. Това е преди целата проблем. Може да споря, може да казвам не хареса да това в Украина, но не хареса да това в Руска, но няма този право да мине. Благодарим, разбирате ли. А знаете как се вземат решенията в Европейския съюз? Аз съм далеч от мнението, че на България някой нещо и налага. Но въпреки това искам да попитам каква е причината според вас България да не лобира активно в етапа на изготвяне на предложенията в Европейската комисия. Да, в Европейския парламент веднъж вече изготвени, те могат да бъдат подлагани на нови предложения за промени и така нататък. Но всички знаем, че реалната политика се прави още в самото изготвяне в Европейската комисия. Забелязвам, че няма по-скоро реактивни стратегии, блокиращи стратегии и ако доколко наистина е въпрос на ресурс, ние наистина да участваме активно в лобирането, предположение, че просто ние можем да участваме в коалиции, което наистина спестява доста ресурси. И също, нали, отделно, че самата дума лобиране на доста негативна конотация, да. Но аз смятам, че това е нещо, по което е добре да работим, за да си постигаме нашите интереси. Може би към господин Ковачев, тъй като те имат да представят, който прецени комисията. Благодаря. Комисарите представляват целия Европейски съюз. Но въпросът беше за активността на България и на българското правителство, на българското народно събрание има специална комисия, която е въпроси на Министерския съвет, също има комисия по европейските въпроси също, която изготвя позициите, които се защитават в Корека 1 и 2 и които са по факта българските позиции. Така че триъгълника, който госпожа Ивичикова го каза, работи така. Ние, избраните, а ние бъдем избрани, и пък, които са избрани в Европейския парламент, работиме в едната част на триъгълника да променяме предложенията на комисията по нашите искания, каквото успеем да променим, което смятаме, че е право да се промени. Българското правителство е това, което е активно в съвета, който да даде мандата на комисията за самото първоначално предложение да бъде променено и да бъде така направено, не променено, така създадено, което да отговаря на нашите интереси. За тук въпроси не знам дали мога да коментирам доколко е била активна и двете комисии в Народното събрание по европейски въпроси,
и към Министерски съвет. Да, ние сме имали комуника, те ни изпращат по имейл техните позиции, често и не винаги, така може да кажа, не винаги ги получаваме, обаждаме се в представителството, представител на съответното министерство, било то земеделие или за което става въпрос, да ни каже каква е позицията, официалната позиция на България, за да можем съответно ние да аргументираме в нашата политическа група и тя да стане позиция и на политическата ни група. Сещам се за това, защото беше малко и смехотворно. Знаете колко антиевропейска пропаганда има, когато се вземе някакво решение, но то така се представя, примерно, че Европейския съюз ще накара да ядем протеин от инсекти или от светълци или от не знам какво. И разбира се, антиевропейската пропаганда с такива и Европейския съюз забранява Коледа или Кръщенетата или там, какво ли не забрани Европейския съюз. Да. Но за протеина, примерно настоявах в нашата група, ние не подкрепяме това, защото нямаме нужда на европейския континент, поне има достатъчно протеин и няма нужда според мен, не знам, че може би зелените да имат друго мнение, да извличаме и от насекоми протеин. Това беше една от темите, които се сетих, че работихме за това да не правим неща, които няма нужда. Аз не за протеините, да. Една част от нещата ще са малко болезни за самите нас. Съжалявам, аз се предпочвам да съм лист, особено това, което се завърши явно в логистика, турец, че ми даде отговор на вашия въпрос. И само една корекция, съвета по европейски въпрос вече не е към Министерски съвет, към Министерство на финансите, което аз не бъдам за ключка. Корепер, малци не знаят за Корепер, там са много слаби. Това е българска позиция, много слаби. В Корепер участват представителите, които няма в посолството към Европейския съюз. Често пъти изпратим на партия Бобизнер, просто за една заплата. Почти няма активна позиция на застъпничество, която да е нашия интерес. Ако ние на Европейския съвет обикновено или не пращаме, защото често пъти става така, като отидох на първия си Европейски съвет, се окаже да бъде никъде не местната българска министър. Да, съвет. Да, Европейския съвет, в случая съвет на мисите по околна среда. Но в Корепер, където са детайлите, които много често там може да се види и да се застъпи определена позиция, която би дала превес, не превес, но би поощрил по някакъв начин националния регионален интерес, там ни няма никакви. Това е болезнената истина, която аз съм видял. А също още една, чисто бюрократична, административна, не си говорим за сега. Затова, ако можем да говорим за част от дефицитите на Европейския съюз, често пъти това е бюрократски и министерски, което някой е твърде толкова бавна, което създава усещане на европейските граждани, че нещо не се случва както трябва. Макар че на моменти това е правилният подход, защото пък и бързани действия също не са полезни. Но само завършвам с това, за да кажа, че времето, в което министъра получава сам за себе си, данните за гласуване, нали, позицията, която е направена в съвета тук по европейски въпроси, предполагам по същия начин евродепутатите получават някаква национална позиция в парламента, е буквално ден-два, понякога и така, по-малко, за предите да отидеш на нещо. Което е абсолютно недостатъчно за подготовка. Това пък е още по-голям дефицит в Европейския парламент, поне не е така. В Българския парламент в сряда отиваш на работа и ти избирате каква да е програмата и често пъти в нея има законопроекти, по които ти въобще не знаеш, че се разглеждаш, камо ли да се подготвиш, да направиш съгласуване с експерти и да изразиш мнение. Господин Симов, аз ще се благодаря да спрете с господин Самов този въпрос. Вие сте министър, т.е. благодарявам се на това, което ми казвате за проблемите. Другият въпрос е защо България няма административен капацитет? Защо не го изгради за толкова години? И аз тук имам политически отговор, няма да ви дам технологичен. Все пак ние 10 години бяхме в прегръдката на човек, който казваше каквото кажат на жалост, това прави. Защо ти е администрация в този случай? Защо ти е подготвена администрация? Сега още виждам, че съм отново се опитвам да го подготвят за пример. Така че ни предстоят, ако стане този сценарий, предстоят ни още години и правим това, което ни кажа началото. Господин Кърнев.
поясни, че не отговорихме на въпроса. Той беше много конкретен и много специфичен. Защо нямаме влияние върху работа на комисията, когато подготвя законодателната инициатива? А тук искам да кажа, понеже опита ми е доста ограничен, само един мандат в европейските институции, че има една обективна причина, която не трябва да подценяваме. Комисията фон дер Лайен работи при уникално ниски нива на прозрачност за законодателната си работа. Това е проблем за хората, които работят в комисията, проблем за парламента, проблем за правителствата. А и още нещо, на вече специфики на самия председател на комисията. Понеже аз съм рядката птица, депутат от ДНП, който не е гласувал за фон дер Лайен като президент на Европейската комисия. И от днешна гледна точка съм доволен от решението си тогава. Защото тя оправда страховете ми, направи много смислени неща, които не бяха в програмата. Тя управлява през кризи, така че реакцията на кризите просто хора могат да оценят положително. Самата и програма оценявах отрицателно тогава и последиците и оценявам отрицателно сега. Много неща в законодателната инициатива на тази комисия работиха по следния начин. Урсула фон дер Лайен преценява, че за да бъде избрана, макар и с много малко мнозинство за председател на комисията, тя трябва да обяви, че тази комисия ще направи European Green Deal. Тя няма никаква идея какво ще бъде това. В момента, в който го обявява и в момента, в който е избрана, това става абсолютния гвозден център на програмата на нейната комисия, по който те първо започва да се работи. Приема се в рамките на работата на комисията, че ще бъде предложена търговия с емисии върху горивата за отопление и транспорт, т.е. върху битовото потребление на енергия, нещо, което към този момент не съществува. Някой казва, тук трябва някакъв буфер да направим един социален климатичен фонд. Урсула фон дер Лайен излиза, казва, ще има такава търговия с емисии, ще има регламент за социалния климатичен фонд. А на следващия ден, с срок около един месец до момента, в който трябва да бъде направено законодателното предложение, някакви хора в комисията сядат и почват да пишат регламент за социалния климатичен фонд. И това са само два измежду много примери, така че тук не би бил твърде критичен към България. Трябва да бъдем наясно, че в мандата на тази комисия, при голям шанс президента на комисията да бъде преизбран, без това разбира се да е сигурно, трябва много да внимаваме да не се повтори модела на работа. Защото и не беше добър. Това означава, че ако тя пак няма да гласувате за нея? Аз и миналия път гласувах против програма, т.е. и този път мога да гласувам единствено за или против програма. В момента, в който видях, че ЕНП търгува в името на това, наш представител е доста неубедителен от гледна точка на биография. Не нашия кандидат, който беше шпица кандидат, а един нападнал от небето. Наш представител да бъде президент на комисията, ние приемаме да има Green Deal, без да знаем какво е Green Deal, и приемаме да го дадем на един откровен политически популист, като Франс Тимерманс, с практически неограничени правомощия. Беше момента, в който, както се казва, политически ни падна търбето. Нищо лично срещу фон дер Лайен, нищо лично за фон дер Лайен също така, искам да кажа, но една лоша политическа сделка. Така че нека видим как ще излезе политическата сделка със сега. Само едно много важно отношение, защото говорим за сделка и Green Deal и хората си помислят, че това е било в убеждаване зелените да подкрепят. Зелените не подкрепиха, защото тя опита, тя опита, но те не подкрепят. Една реплика на Сисимо през 10-те години, България през тези 10 години ефективно използваше европейската интеграция, няма нужда да избравям за инфраструктура, за метро, за спортни зали и така нататък. И България там, където имаше национални интереси, го устояваше и не слушаше врачанците. Например, когато те ми казаха на българското правителство да дейте блокира Република Северна Македония, правителството на Сим Борисов наложи това да не се гласува по темата, защото не бяха изпълнени нито едно от нашите условия, които... Минаваме си малко към тази тема. Моля ви за много бърз въпрос. Добре, останах обчарвам се, не си да благодарим на европейски депутати, които защитиха розовото масло и направиха по-щастлив живота на розовата жена. И второ ми въпрос е, тъй като наскоро гласувахте
регламента за изкуствените интелект, искам да попитам, използвате ли глава ще предизводни кампании? Благодаря. Просто не се наложи, но знае ли човек? Ако за половина е достатъчно, може и да мине. Усуваха на една. Не съм използвал ти се. Не, аз не съм използвал, но ги посетих, като бях в Съединените щати, ChatGPT в тяхната централа. И ние приехме един цифров акт в Европейския съюз, защото това е огромно предизвикателство по отношение на дезинформацията. Знаете, дипфейк, който се прави с изкуствения интелект, много, много хора, ако няма критично мислене образование, могат и се заблуждават, включително не само за политически неща, и за финансови. Когато видите някой, който ви е авторитет, да ви казва, инвестирайте или къде си, имаше само преди 2-3 седмици в България такъв случай, така че изкуственият интелект ни дава огромни позитивни възможности за бъдещето, но и огромни рискови предизвикателства. Аз така ще си призная, че съм използвал най-базови функции на ChatGPT при редакция на текстове на български и на английски. Естествено, след това съм преглеждал резултата, защото може да бъде странен. Естествено, целта на регламента за изкуствения интелект е много по-различна, той да сложи границите, отвъд които ние не поемаме риска, решение да бъдат взимани без човешко участие. И тук моето мнение предвид огромните надежди, огромните страхове в тази посока е, че аз първо следвам покойния Тери Прачет, който казваше, и това е особено валидно в политиката, че естествената тъпота винаги надделява над изкуствените. Само да добавя, че той все още има доста халюцинации на този изкуствен интелект. Аз попитах какво знае за мен, бяха написани много неприятни неща, че съм министър, че най-различни неща, които не нямам нищо общо. Да. Имаме 15 минути, в които господин Симов е с нас, така че минаваме към другата тема. Обаче по някакъв начин я маркира и аз искам да поговорим малко за разширяването на Европейския съюз, включително през призмата на това, което каза професор Шикова. За стопански страни, голям пакет, готова ли е Европа? Доколко според вас тази тема ще бъде тема в този мандат на Европейския парламент и на Европейската комисия? Доколко и нашия собствен опит при последното голямо разширяване ще влияе и, разбира се, тук най-болезната тема е какво се случва с Република Северна Македония. Днес, между другото, има едно проучване на Международния републикански институт във Вашингтон, видях от медиите преди да вляза, където дават, че най-оптимистичната държава за членство от тези държави е Албания. При Македония, Република Северна Македония не изглежда добре нещата, но там прави впечатление процента на хората, които всъщност не вярват в искреността на европейските институции в това разширяване. В този смисъл, на фона на клетвата, на фона на реакцията в Гърция, ако искате да тръгнем от там, каква ще е политиката на България по отношение на Република Северна Македония и голямата тема за разширяването на Македония? Политиката на България към Република Северна Македония, според мен, трябва да си остави сегашната. Тоест, ние имаме изисквания към тях, които трябва да изпълним. Сега, спомням си, сега и от тогава вече имаме правителството, което участвахме заедно с Продължаване програма Демократична България, беше поставил въпроса така, че ако ние приемем предложението, което ни правят, в Македония ситуацията ще се промени, това рязко ще измени отношението на македонското общество към България. Видя се, че това предложение не работи. Точно обратното. В Македония дойдоха на власт сили, които по никакъв начин не могат да бъдат наречени, да бъдат озелени към България. Следователно, аз смятам, че темата за разширяването продължава да стои. Аз казвам, че трябва да пада отделния ред на Европейския съюз. Но е много важно, тук в този случай е много важно, България да продължи да му дава нивателно процесите в Република Северна Македония. И другата голяма тема, която все пак съществува като ниво на дискусия, аз знам, че сега много хора ще кажат, но то не е толкова актуално. Самия факт, че започва да се поставя темата за това дали правото на вето да не отпадне, според мен е ключово свързано с този процес. Тъй като България, страна в Европейския съюз без право на вето, много от тях могат да се превърнат просто в изпълнителни решения. Аз така че знам, че България трябва да продължи, даже дори още по-лесно да постави своите. Какво е изискване към Република Северна Македония? Не само обаче към нея, както стана ясно, две държави чакат.
Две държави чакат, аз смятам, че както на България мина през целия труден път на изпитания и сега много хора казват, тя влезе не чак толкова готова в Европейския съюз, смятам, че и тези държави трябва да покажат все пак някакво развитие. Аз съм за това да бъдат приятели. Искам да ме разберете. Смятам, че Европейския съюз трябва да се разшири. Трябва да се разшири. За Украина има си правила, по които дали на Европейския съюз ще бъде, ще стъпва и следва. Държава с конфликт би трябвало да може да влезе. И да втори ви казвате, че сте против решението да се взима с мнозинство. Аз съм много против това. Да. За държави като България е изключително важно да запазят правото си на вето. Не смятам, даже смятам, че България го използва твърде рядко, не смятам, че България е злоупотребявала си с това право, но смятам, че то е ключово, когато говорим за характера, по който трябва да се формира Европейския съюз. Защото последно изречение, извинявайте, просто ще бягам, ще оставя възможност за хората да кажат. Европейския съюз от началото на този век е заключен в едно противоречие, което лично мен си искам да го адресирам. Защото си спомням, че от началото на този век започна да се питам на къде върви Европейския съюз. Опитаха се да вкарат нещо, наречено Европейска конституция, което многократно, на колкото референдума беше подложено, беше отхвърлено. Тоест, в един момент се оказа, че Европейския съюз реши, че тази конституция не е необходима. Ще го караме по старому, но ще следваме всичко това, което хората отхвърляха в Европейската конституция, т.е. думата на бояджията, за съжаление, не беше чута. И заради това смятам, че сега поне това, което трябва да постави България, е запас правото си на време. Добре, господин Ковачев, почнете и вие отказите тема за взимането на решението, тъй като тя много се коментира. Категорично срещу, особено пък по отношение на разширяването, там става въпрос за вътрешна политика, не външна политика. Кого ще поканиш в твоето семейство, в твоя дом, е най-вътрешната политика, която може да бъде. Все едно да отидеш да се ожениш и да не те попитат с кого ще се ожениш, някой друг да вземе решението вместо тебе, така че това категорично да. Но има и някои области, и тук вижте в колко противоречие, от една страна критикуваме Европейския съюз, той е неефективен, бавен, не се адаптира спрямо променящия се свят, насякъде е призива опасност, Съединените щати взимат лесно по-бързо решенията, в Русия да не говорим, един човек взима в Китай, в Иран, много по-бързо се взимат решенията. При нас по отношение на външната политика, поради това, че Европейския парламент са с изключително урязани, ако не с нулеви пълномощия, ние наистина гласуваме резолюции по външни теми, това доста резолюции гласуваме, но те са само пожелателни. Затова и по някои теми, особено по темата за санкциите и санкционния режим, може да се мисли за някакъв друг по-ефективен начин на взимане на решение. Тоест, вие въпросите се решават с... Много ограничен на областта, може би изключително само за санкционния режим по отношение на трети държави. Но всичко друго си е абсолютно в съвременното право на всяка държава да решава, особено пък по отношение на то, пък невъзможно за общи военни действия някъде извън трети страни, защото това е голямата дъвка, която се използва как Европейския съюз, трябва да изпрати нещо. Франция може да се изпрати, те се изпращат в чат. Това си е суверенно решение на Република Франция. Германия, ако реши Бундестага, това си е суверенно решение на всяка държава член. В самия Лисбонски договор също има колективна солидарност, ако някой е нещо подобно на член 5 от Вашингтонския договор, за ако някоя е страна от Европейския съюз нападат, други да се притекат на помощ, но ние сме срещу квалифицираното взимане на решение, като може да се мисли само за санкционни решения. Сега за разширяването, 92% Албания, 68% Република Северна Македония. Вие смятате ли, че трябва да има държави, които да бъдат заложници на други, които не изпълняват условията? Ето Албания, тя дори реагира много остро, когато заради пакетирането си с Република Северна Македония остава извън Европейския съюз. Първо, категорично ни е нужен добър пример. Дали ще Албания или за мен Черна Гора е доста по-напред от преговори. И желанието е до 2030 година, ако е възможно, да имаме една страна поне, която да е приета в Европейския съюз. Защото наистина разочарованието сред европейските граждани, ние може да не сме доволни от лидерите на тези страни и да имаме много условия, но все пак има и милиони хора, които живеят, те трябва да бъдат отпуснати и разочаровани.
и други геополитически играчи. Тоест 2030 най-рано смятате, че не може да имаме приема? Може и 29-та, може и по-рано до тогава. И сега на Република Северна Македония. Там трябва да отделим един дебат само за това. Пак предистория, какво се е случило, какво ние сме направили, да. От тях зависи. Казах на дългосрочна улица европейската интеграция. Ние сме направили каквото сме могли, имам европейско язва. Това не е българското предложение и не е под български диктат, както може да въпроса е дали изборите ни връщат назад и ги не оставят на същото положение. Не нас, тях ги връщат назад. Да. Ако продължат така, ако християни Гордана продължат нали, да са в предизборна атмосфера, аз им писах на лица, че свършиха, а изборите трябва да се държим държавнически, да ме говорим, трябва и те да са недържавнически. А държавнически трябва да се държат, те и да не могат да се сева предизборна атмосфера и да печелят проценти на антибългарска основа. И там е много, много деликатно, не знам даже дали да влизам в този дебат, коя е спойката на тяхната идентичност. Ай, няма да я кажа думата, но антибългаризма от формата как те продават на антифашизъм, а те продават де факто това, ние сме антифашистка нация, затова сме срещу вас, защото вие сте фашистите и ние се борим с вас. И горе-долу е в това пропагандата, която се разпространява там. И това е много, много болезнено за нас. И ние им казваме, но вие сте си горди, македонци, това си е ваш. Вие сте съвременната идентичност, ние нямаме проблем с съвременната, много важно, съвременната идентичност на част от хората и на съвременното това, което те наричат македонски език. Те искат исторически континуитет от Ангелари и Наум и Климент. Ние да признаем, че е нещо паралелно вървяло с българската идентичност и азбука и език. Било нещо съвсем различно в исторически континуитет от 6-7 век нататък. Добре, господин Сандър, вие казвате. Но първо само кажете за решението, какво мислите, за да имаме картина. Не мисля, че трябва да има много промени, по-скоро само някои отреби. Например, видно е, че подкрепата за Украина, която се блокира от един човек, в който явно, че той има интерес за това, това не е европейски интерес, защото не е на другите граждани. Там трябва да търсим начин за преодоляване. Това да не може един човек да налага такова, защото това застрашава Европейския съюз, казва. Но аз мисля, че през тази агенция, която там подобно нещо може да се случи, така че подобен тип подкрепа може да се прави, а по друг начин не през решение на лидерите на Европейския съюз, на държавите членки на Европейския съюз. А иначе за разширението, аз също бих работил и ще работя, бих работил по-активно в Европейския парламент, за това в края на мандата на следващия Европейския парламент, Европейския съюз да стигне 29 члена. Тези, които са най-подготвени, вече бяха споменати. Това са Черна гора и Албания. Това не са големи държави, които обаче заслужават да влезат в Европейския съюз. Така цялото политическо море ще бъде вече вътрешно Европейско море, което има своите предимства. Много ни се искаше преди тези избори в Северна Македония, много ни се искаше Македония също да е част от това, но все по-ясно и чисто практически вече Северна Македония и Албания е по-скоро разделена като интеграционен процес. За България беше добре Северна Македония да стане част от Европейския съюз, но тя не е готова и тя трябва да бъде подготвена. Трябва да се даде стимул, някаква стимул, а не просто с резолюции и декларации, но някакъв допълнителен стимул за Грузия, Молдова и Украина. И трябва да се много сериозно да се покаже на Сърбия, че този път няма да стане. Което трябва да ни кажа да си мислим и не, защото те. Формално искат, формално са заявили своето намерение за членство в Европейския съюз и в същия момент трябва да ни е ясно, че Балканите, поне за сега се отлага плътната им интеграция в рамките на Европейския съюз, докато Сърбия има намерение да работи активно с Китай и Русия, докато Босна е така тези процеси, които текат. А всъщност отлагането на Република Северна Македония не е ли праща точно в това семейство Китай и Русия? Да, но ако се покаже, че тя може да влезе в нарушение на правилата и то на едно от основните правила, това няма да е знак за добър знак за останалите членки на Европейския съюз и за гражданите на Европейския съюз. Имаше винаги е било политическо решението за почти
за разширяването на Европейския съюз, включително България влезе без да е погледал всички критерии, но ние нямахме тези проблеми, които са по-базисни с нашите съседи, например, каквито Северна Македония в момента има, и то приключва, защото това да наричаш по различен начин името на държавата, което е все пак политически въпрос за твоите съседи, това показва не просто, че ти не отговаряш някакви формални критерии, това показва, че а ти не си готов да работиш с своите съседи в Европа. Господин Кънев, към вас, защото много и до френското предложение много се критикуваше българската позиция за това, че по-скоро в Брюксел и Страсбург се чудеше гласа на Скопие, колкото на София. Тоест, смисъл, смятате ли, че е възможно сега, за да продължи разширяването, да бъде направен компромис, за да измени това френско предложение и на практика Република Северна Македония да бъде пусната с компромиса в Европейския съюз? Че това не е работа на Европейския парламент. Отвъд това, какво би сте по въпрос? Отвъд това ще се съгласи особено много с Боби, в известна степен с Андрей, за това, че изборите в Република Северна Македония показват намаляващо желание на самото македонско общество да върви по пътя на интеграция. Социологията на такава. Да, имате предвид, че тази социология е крайно подвеждаща сама по себе си, защото тези 68% подкрепящи интеграцията на Северна Македония имаме същите в ние 92% или повече от албанското население. Така че сред славянското, македонското или както и да го наречем, население очевидно от този процент, който ни вече около 50. Ние имаме и тук Европейския парламент има своята малка роля, която не свърши добре през последния мандат, чрез своите резолюции, препоръки и така нататък. Имаме един слон в стаята, който не коментираме, и той се нарича Александър Вучич. Защото Сърбия не е държава с някакси вродена неспособност за пътя на европейската интеграция, Сърбия е диктатура. И това трябва да се каже, че напълно прав текст. Заявявка, например, на моята партия, на МПС, с партията и режима на Вучич, както и с партията и режима на Груевски в миналото, е груба политическа грешка и голям политически проблем. Сърбия уверено върви към нива на демократичност, характерни за ерата Милошевич, който съвсем редовно си провеждаше избори. Той не е суспендирал някаква демократична конституция. В момента Сърбия демокрация няма. Това трябва да се каже в съвсем прав текст. Нашите резолюции и препоръки на Европейския парламент съвсем не го казваха. Така както е, захватът върху институциите, медиите, а от така наречената опозиция в програмата. Само притъсвам да кажем всичко хубаво на господин Симов. И след това по аспект на изборите. Горе-долу пълен и влиянието на този режим, агресивното му влияние и намеса в политиката на Северна Македония и на Република Сръбска в Босна е отвъд всякакви европейски стандарти. Тук вече можем много дълго да говорим, дали България използваше прозорците на възможности в отношенията на Северна Македония адекватно. И аз бих поставил въпроса... Има съдължение дори да поставим условия срещу нещо, което пък ние да спечелим. Бих поставил въпроса на едно много по-глобално ниво и то е от падането на правителството на Иван Костов до днес. Ние знаем какво подяволите искаме в отношенията си с Северна Македония. Не какво искаме от Скопие, а какво искаме ние. И моят отговор е много горчив. Той е, че откакто коронованото недоразумение с Иван Сакскобургготски дойде на власт в България, ние нито за момент не сме знаели какво искаме и че ни мухляци или ченгета по едни кабинети във външно министерство формират национална политика на база глянове на Тодор Живков от 70-те години. Така че ние имаме своите отговорности. Но това, което се случва в Македония, ни освобождава от тази отговорност в голяма степен в момента, защото там диктата на Грай град е очевидно първи. Да, но трябва да го кажа, защото
Дани, извинявай, обаче това повтарят в Скопия през цялото време пропагандата, че ние повтаряме Тодор Живков, Тодор Живков, това е политиката на Тодор Живков. Забравяйки наистина поколения българи и поколения наши сънародници от създаването на Морг, Ромаро, Солнската гимназия, от Купуш, от наистина гляновете на много хора. Как може да е на Тодор Живков нещо, което е абсурдно въобще да помислиме за такова нещо? Съгласен съм за Ченгета и за държавна сигурност, че при нас това е ясно, но базисното е нашата, бих казал, чувствителност и братска обич към хората, които са на Вардар, останали преди в Кралска Югославия, след това в Титова Югославия, че ние имаме сантимент към тях и нямаш общо с Тодор Живков. Аз казвам, че ние имаме своя светъл период в взаимоотношенията, когато правилния Борис Трайковски, Любчо Георгиевски бяха на власт в Македония, Петър Стоянов и Иван Костов бяха на власт в София. Беше период, в който от двете страни ръководителите знаеха кой какво иска за себе си и съответно какво иска от другия. И беше начертан доста очевидния европейски път, съвместен, защото ние тогава също бяхме наречени Европейския съюз, на двете държави. След това всичко отиде по дяволите и само казваме, че нашите правителства след това не са ни били. Да, само да не казваме думата тази името Тодор Живков, като каквото и да било. Защото това е възпитяхна да, точно така те ще кажа, където потвърдихме, че... Ето, добре, само кажете, господин Кънев, и за другите държави, да ви виждате както господин Само да кажа, че позицията ми очевидна обща решението за разширяване трябва да се взима цивилно души, а допускането на разширение без подкрепа от всяка отделна държава членка е пътеката на разпад на Съюза. Моето мнение е, че решението по данъчна политика също трябва да останат със единодушие и оттам нататък изглежда съм по-гъвкав от колегите. Смятам, че може да се мисли за създаването, примерно, на сега несъществуващото супер мнозинство, отвъд сегашните квалифицирани мнозинства. Отворен съм да чуя идеи по тези теми. По отношение на другите държави, естествено, че перспективата за превръщането на Атлантическо море в Европейско езеро е интересна. Принципно бих подкрепил огромна въпросителна червена свети дали след приемането на Вайна в Европейския съюз македонската държава ще продължи своето реално съществуване. Какво значи това за нашата национална сигурност? Тук ме е страх на този етап да мисля и това трябва да е огромна грижа, иначе естествено, че... Акитирането го виждате в този смисъл, че полезно, за да не... Използвам това, че не сме побити, ние сме. Да, на свободен дебат сме. В един по-свободен дебат, за да говорим безкрайно откровено, да знаем помежду си. Защо е пакетиране? Пакетирането е заради страха, че Северна Македония ще се разхвабя, ако е бъде на ми по-бърз. Искам да взема отношение за въпрос, който господин Кънев постави. Обратният процес също е риск, защото ако те вървят заедно, но Албания губи възможността, там, нека не забравяме, че също дълги години Албания имаше своя собствена външна политика, знаете, с Китай, извън някакви блокове. Именно. И освен това, сега ние имаме същия казус с Косово. В Косово по-голямата част също са албанци. И според мен не са съвсем основателни, по-скоро обратното, ако Албания изпълнила условията, бъде блокирана от своето присъединяване, това може да породи някакви обратни процеси и се надявам да... Аз само казвам, че има риск. Да, разбира се. Има и двете посоки. Аз пък се опитам да кажа, че по-скоро има и двете посоки. Отделно, време е Европейския съюз да разшири поне малко. А според мен е твърде дълго време вече от Хърватска и вече е време в следващите години да имаме някаква форма на разширяване, било то и съвсем малко, защото Черна гора е под милион, на Албания нали са 3 милиона, мисля, че са в момента. Така че просто е редно да имаме някакво... Няма да се създаде усъщане, а няма да се създаде голяма трансформация, в тези в същия момент чисто символно ще се покаже. И освен това, този въпрос
влияе върху другите държави, които са в този процес, на всички тези 9. Тези други държави, ако виждат, че Европейския съюз се е затворил и не иска да присъединява до него тези, които са готови, това ще действа демотивиращо и оттам дестабилизиращо за тези държави. И накрая склонен съм да не се съгласи с тем. Аз разбирам, че за ДСБ и за Радан Кънев ерата на Костов е най-доброто, което съществува, но по време... Както за Господин Ковачев, за Борисов, така че... Той не го изразява така. Напротив, на месец. Преди малко, да, преди малко, явно. Но все пак, докато аз бях част от правителството, ние положихме доста сериозни усилия за промяна в политиката. Имахме съвместни заседания, насърчихме някои... Точно така, насърчихме някои... Не, това е важно. Сега, по същество, по други причини. Но насърчихме някои чисто търговски и инфраструктурни сближавания. А което е много важно, разберете, ние говорим колко сме близки с Република Северна Македония, но стигането до там е изключително трудно, а търговията... Не, вижте, това е опит да се покаже. Аз самия по чисто екологични причини съм против 10-те полети. Но говоря, че това беше символ и идеята беше това да се затвърди в транспортни коридори и свързаност, в търговски отношения по-добри и така нататък. Което е, според мен, част от решението за по-голяма интеграция на първо сближаване на двете държави и второ по-голяма интеграция на Северна Македония. Стига тя да иска. Кажете ви, да е започната още от бъдостата ние и не е довършена, за съжаление. Наистина свързаността ни е под всякаква критика. Но аз бих искал да отделя малко внимание на един изключително болезнен въпрос. Това е какво ние направихме, било от наивност, от любов, от братство, от времето на Жени Жен, до сега, ние, почти до сега, не до сега, ние казахме, няма да правим като гърците, ние сами ще си решим въпроса вътре, между нас си, по-братски, няма да ходим в ООН, няма да инвестираме средства да говорим срещу тях, няма да взимаме консултантски фирми в Вашингтон, в Брюксел или в Париж или в Берлин, няма да да работим с определени професори в Азия и в Бърлия, които да пишат научни трудове, колко са лоши шовинистки българите. И де-факто за комуникационна стратегия българската държава не отдели почти нищо. По другата страна имаме една малка държава с малък GDP, с малък брутен вътрешен продукт, която отделя според различни данни между 2 и 3 милиона евро за комуникация. По комуникация се разбира пропаганда срещу България, подкрепяйки и офиса на United Macedonian Diaspora в Вашингтон, до Конгреса, нон-стоп с конгресмени, с работа с тях, затова излезна тази проекторедуция на Конгреса, както глубоко време всичките са македонци, всички там и месеца на Македония и така нататък. Нещата, защо? Защото за тях това е екзистенциален въпрос. Значи тяхната идентичност, те са го идентифицирали като основен стълб и въпрос. Затова и те не пестят никакви пари. Тук в София никой не го е идентифицирал като някакъв много важен въпрос. Това е някакъв страничен въпрос, който занимава няколко души, може би и политически си правят кариера с това. Но ние за комуникационна стратегия, за това голямата изненада в Брюксел и на много други места, българите дойдоха, сега пък тъмън не решиха проблема с Гърция, само пък ние за вас нищо не знаехме, че имате проблем, ама какви са тия сега неща, които говорите за неща от преди 200-300-500 години Стамбул и други работи, защо... Учитате като грешка, че ние сме... Ами от съжение по време, не като грешка, а като може би наивност или братска любов, че ние ще се оправим помежду си, че ние няма да изнасяме нашите проблеми, няма да искаме от ООН да има медиатор, както беше Мимикс между Гърция и тогава Македония. Те са сими до Македония, не има никога проблем. Да, това показва по господин Кънев. Все пак има значение, кои са политическите лица, които преговаряте, в случая, когато е бил Трайковски. Борис Трайковски, между другото, Борис Трайковски, неговият татко е дал името му на името на негово вижто цар Борис Трети. Това не трябва да се забравя. Да, това има значение. Добре, благодаря. Нека бързо да зададем за 10 минути въпроси, защото господин Кънев път в половина ще ни напусне. Пък я казах, че господин Кънев това ме интересува нещо много конкретно. Следното година Европейски съюз работи с нови директиви, свързани с равнопоставеността на половете. Една от тях станала известна като жена на водата, която не е само за жена, тя е за недоминиращия пол.
е валидна само за публични листнати компании. За сметка на това следващата директива за равността на заплащане е валидна не само за публични листнатите компании, а и за компании, а и за държавната администрация. В тази връзка смятате ли, или какво мислите по-скоро по въпроса директивата с квоти за жени да бъде приложена и на държавно ниво, включително политическите партии, за да има повече представителство и включване на 50% от населението? Няма сесия на Европейския парламент, която този въпрос да не се разглежда. Европейския съюз е, и особено Европейския парламент, мисля, че пионер по темата за равнопоставеност на полното, за равното заплащане на труда, на положения труд. Сега, ние смятаме, че информация, че основополагащо трябва да бъде това как един по заслуги. Не би трябвало да бъде ходния принцип, въпреки че и в Европейската народна партия имаме за всяка позиция трябва да има не само избрани, но и самите кандидати да са 50% на 50% и след това също да има 60-40% освен за председател на партия. Да. Може да бъдете уверени, че огромното мнозинство в Европейския парламент ще бъде за това и в държавната администрация да има такива правила, но пак да казвам, не математическа квота. Значи аз, често ви кажа, не съм за математически квоти, точно определен на процент, особено по 50 на 50, мисля, че това е много идеалистичен вариант, който не би трябвало да е основополагащ. Би било добре да е така, но ако е 60 на 40 или 35 на 65, също не е в зависимост от заслугите, може да бъде равно. Пак казвам, не може някой да получи работата само защото е от противоположния пол, а ако не става за тази работа. Трябва да е много внимателно това решение. Кой иска да пише? Няма да ви знала сигурно. Знаете, че групата на зелените най-добро си на това отношение. Предполагам, ще бъдете вече ви на дебатите, които се вършите. Там по-логостият нашата листа да бъде отражена, която е съпър чудата. Трябваше да участва, за съжалените се разпределяващи с хората представител. При нас вътре, на Европейско ниво това много давно се е случило. При нас на ниво зелено движение, член на Европейска зелена партия, това нещо съществува. Ние имаме двойка водещи кандидати, която са мъж и жена. Имаме съпредседатели, които са мъж и жена. И се стремим към абсолютно равнопоставеност на половете и насърчаване на жените. Ние сме срещу всяка дискриминация, включително тази, която е насърчена към жените по отношение на нивата на заплащане, защото това не е въпрос на какво нивата на заплащане. Така че има въпроси, по които абсолютно категорично. Разбира се, че трябва да имат заслугите, те трябва да са основоположни, но също и другото. Трябва да се насърчават жените и най-малко да ни се пречи, да имат поне толкова участие. Иначе ние вече и 50-та малко в дискриминационна форма, защото жени са повече от мъжете на тази планета, но все пак и поне това да се битува на сили. Сега съм в много надобна позиция, защото много говорим и си давам сметка, че в листата, в която съм кандидат, най-малко първите 7 места има само една жена. И като кажа, че в принцип не съм голям фен на квотите, логичен отговор, че то се личи. Така изглежда, въпреки че съвсем не съм я видил. Но ще направя две оговорки, малко пак ще играя адвокат на дявола. Едната е, че при едно от последните гласувания за ръководни позиции в групата на ЕНП, не мога да спомня кое, но беше сравнително скоро, поради правилото, че трябва, как беше, минимум една трета да е за другия пол, или минимум 40%, нещо такова. Аз се оказах в положение да не гласувам за жена, в чието качество бях напълно убеден, че значително надвишава качеството на мъжа, за когото гласувам. Ама значително. Защото исках да гласувам за три жени, а трябваше да гласувам за две жени и един мъж. За да ми е валидна бюлетина. Напълно бях убеден, че трите жени са
далеч пред наличието на медицина мъже в конкуренцията в тази интегрална бюлетина, с която трябваше да гласувам. Така че има и този момент, но другото е по-сериозно. Изключително сериозни проучвания през последната една година, а преди това не съм виждал. И все по-интензивни, те Димитри, че се борят с сериозната непопулярност на подобен наратив, показват тежко задълбочаване на политическия вод в демократичните държави по джендър линия, което съвсем очевидно се дължи на да използвам който българска дума предобряне, но не в публичната комуникация на подобни политики. В Америка Демократическата партия буквално смисъл на думата губи мъжкия род. Губи не само белия мъжки род, който общо взето това е феноменът преди около 8 години, започва устремно да губи черния и латино мъжки род и да се превръща в партия с крайно дебалансирана политическа подкрепа. Ако погледнем задаващите се доста сложни европейски избори в момента през тази перспектива, ще видим, че много голяма част, да не кажа огромна част от ръста на те наречените крайно десни партии, аз обичам да ги анализирам, правя много голяма разлика между различни партии в този сегмент, но като цяло, ако ги гледаме интегрирано, ще видим, че техният ръст е практически изцяло мъжки. Т.е. че в Европа се оформя мъжки вод, който е на границата между силно консервативен и крайно антиевропейски. Така че трябва много, много внимателно да следим тези процеси, защото може да се окаже, че ще постигнем резултати, което много, много често случва в политиката, че ще постигнем резултати обратни на търсените и много нетърсените. Добре, благодаря. Има ли още въпрос от човек, който не е задавал? Да, Стефан Димитров, аз от организацията на Видим живот, не искам да върна към една тема, която беше лайтмотив в отделението, за което много благодаря, обслужването гражданите. В последните няколко години се проведоха няколко рекордно успешни европейски граждански инициативи. Последната беше за забрана на фермите за кожи от норки, лисици и други животни, преди това също експериментите върху животни. А преди това и също клетъчното оглеждане на селскостопански животни. В две от тези инициативи всъщност България събра рекорден брой подписи, всъщност страната ни беше на четвърто място от всички държави членки по подписи спрямо броя на населението. И въпросът ми е каква е вашата позиция по тези въпроси, вие ако бъдете избрани в следващия европейски парламент, ще гласувате ли в подкрепа на предложения, които подобряват защитата на животните и против такива, които реализират защитата на животните? И вашата позиция е споделена ли от вашата партия или коалиция? Категорично, само да много бързо. Да, категорично. Аз съм и подписал манифеста и обещание по тази въпрос за това за отношение на животните срещу клетъчното отглеждане, срещу входа на кожите на животните за различни продукти. Така че това е и много моите колеги също. Писаха кандидати за държане на Европейския парламент, абсолютно споделя това бъдка. Господин Кънев, извинявайте, че ви правя реплика, но той трябва да кръне също. Да, тук просто е отговор. Да, почти в листите бъде подпишен манифест, т.е. за здраве с миналата седмица. И пак малко темата за баланса и за риска да предизвикаме обратен ефект. Комуникацията с животновъдите в случая и земеделските производители е изключително важна. Тоест, за да стигнем до устойчиво решение, то трябва да има подкрепа най-малката, но значителна част от засегнатите икономически субекти. То може да бъде политически наложено върху тях, защото не са мнозинство, но не е разумният подход. И тук отново имаме очевидно. Ако видим законодател дейност на предишния парламент, ще видим, че с нищо особено интересите на земеделците не бяха засегнати. Че това беше един доста пощаден сектор в много примерно от климатичните политики. Само, че този факт беше ужасно комуникиран с тях и когато на Франц Тимерман за втори път споменавам човека, но за мен той беше катастрофа в този мандат. Не съм го крил, докато беше на позицията си, защото да го крия сега.
Когато на Тимерманс му се кажеше, че комуникира политиките си зле, той изпадаше в ярост и започваше да се кара на тия, които му казват истината в очите. Резултатът беше communication breakdown между хората, които занимават се за земеделие и европейския законодател във всичките му измерения. И комисии, и парламент, и национални правителства. Тук, тъй като този комуникационен си вече е наличен, той вече е политически факт, трябва да се работи изключително внимателно, за да се постигне ефект, а не обратен ефект. Защото предлагам Боги ще се гласи с мен, че европейската земеделска политика в последните седмици върна назад на тръгването. Да. Заради тази липса на комуникация. Много благодаря, да, ще трябва. И на вас успех, желаеш. Да, съгласен съм, че се върна назад от европейската селскостопанска политика и там цикълът е много сериозно, защото говорим за реформа на европейската селскостопанска политика вече повече десетилетие. Тъкмо минахме леко напред и сега се връщаме обратно на същата позиция. А там продължава да са най-голямото перо, да не влизам в темата за селскостопанска политика в по-генерален мащаб, въпреки че е една от важните теми. Мисля, че в отговор на въпроса тук пак няма да има никакво съмнение, че ние сме най-активната група в точно тези, в тези политики, по отношение на защита, правата на животните, хуманното отношение към животните, премахването на такива дейност. Другото, господин Кънев, например, аз поне се запознал с тази сега последната инициатива за светките, за дадените сухалчета, които ги отделят от майката Беленцата още преди след раждането, което сам чух, веднага трябва да се сети, че това не е нормално и че има проблем в това, също имат икономически, там не е някакъв раз, т.е. сега за който ще им се създаде, ако си остава поне известно време с майките. Но по-друго ще по един друг начин. В момента има една европейска инициатива на 250 организации в гражданското общество на европейско ниво. Там виждате такъв тип организации. От България все още само нашата ли сте представена, така че това съжалявам, че странаха да и това, но ето е леко обаче може да със сигурност не получили и вие такова писмо. Гражданските инициативи като цяло, защото аз така разбирам повече от вас, иначе на другото мисля, че е ясно. Гражданската инициатива като цяло, и особено след промяната в Министерския съвърнски договор. Това е нещо много важно. Много важно, защото Европейския съюз, само Европейския парламент е пряко избран от гражданите и гражданската инициатива дава възможност европейски граждани да имат не точно колектив, но поне по-активно участие в самия процес на правене на политики. И аз силно насърчавам. Мисля, че това, че тези теми, които до момента преминават успешно през гражданската инициатива, европейската гражданска инициатива, видимо показва, че има теми, които не са достатъчно добре представени. Може би, не искам да кажам, че това са само зелени теми, разбира се, това са общи теми, но видимо има повече необходимост от участие на европейските граждани, не само да се чуем и той да бъде неговият въпрос, да може да стигне до законодателя, който е взема решение. Ако искате по тази тема, аз искам да съберем още един-два въпроса и много бързи отговори. Аз искам преди да чуем въпросите, тъй като въпросът, който поставя господин Александров, според мен е много важен и то е как си представяте вие европейските институции за тези избори. Споменахме за взимане на решението, той казва за гражданската инициатива. Знаете какви са гледните точки? Реформа, преочредяване, закриване? Какво мислите вие? Възможно ли, господин Сандов, с вас да започнем зелените да имат думата в следващото управление на Европейската комисия? Сам споменахте, че сте в опозиция тук. Да, и това не е само последния мандат. Зелените никога не са при част от мнозинството в Европейския парламент, избиращи Европейския комисия, нали председател на Европейската комисия. В същия момент доста активно сме се застъпвали и мисля сме успявали да начертаем новите политики на Европейския съюз. Да видим за всички. Затова започнах. Началото много хора си мисля, че едва да е зелените управляват Европейския парламент и Европейския институт, защото ми налагат такива правила, видите ли. Това е много важен разговор, между другото, госпожо Великова, и благодаря ви, че макар и само с Андрей Ковачев, може да трябва да отговорим на този въпрос. Това, което се очертава, е, че сегашната коалиция от три политически групи няма да има мнозинство. И тук въпросът ще е дали, защото не очаквам, например, крайната левица да стане част от това мнозинство. Не вярвам и крайната десница да стане част от това мнозинство.
общество, но тук въпросът ще е то най-вече към Европейска народна партия. Дали мнозинството ще включва зелените или консерватори? Мисля, че най-добре за Европейския съюз, за неговата стабилност, е коалиция очертана повече към центъра, отколкото повече в дясно. Защото това ще създаде и допълнителни много сериозни затруднения вътре в рамките на тази коалиция, дори за социалисти-демократите спрямо НДП и консерваторите. Либералите може би повече, че могат да бъдат. Но това е, това гледа въпрос за следващия състав на следващото мнозинство на Европейския парламент, което ще зависи от много въпроси. Групата на зелените отдавна се е показала като конструктивна и мисля, че това би било правилно действие да участва в зеленото решение като част от мнозинството, но това ще се прегледи след резултатите в крайна сметка. Както казах, всички след резултатите. Обаче, вие виждате ли такава промяна, която се прогнозира от социологическите проучвания, крайно леви, крайно десни, които да малко да стане като в нашия парламент? Мнозинствата на Европейския парламент са плаващи. Едно мнозинство има за избирането на председател на комисията или за потвърждаването на избора на председател на комисията. Иронията е, че зелените не гласуваха, пък първоначалната Урзула в началото беше много зелена, включително за членовете на Европейската народна партия, изключително зелена. Сега тя направи завой. Надяваме се, че наистина ще има ревизия на зелената политика по отношение на конкурентоспособността на нашата европейска икономика и не може да се стреляме в ръката от другата страна, да гледаме Китай, Индия, Съединените щати и други държави, където да изтичат не само нашите можеци, а нашата икономика нататък. Това е много голям дебат, не само го маркирам, но как ще се събере мнозинство за избора на председател на Европейската комисия, да, това мисля, че разбира повече от мнозинство. Защото след това по отношение на правителството, след това по столичния общински съвет, по отношение на различните законодателни актове са много плаващи мнозинствата. И това там не е проблем, защото тук знаете, че е проблем плаващото мнозинство. Ще видим наистина, ще бъде математика и как ще успеем. Сега виждам, че оптимист за представянето на зелените в Източна Европа, но като цяло бройката дават, ще бъде намалена на тази група, но пак казвам, не мога да предвида от сега как ще бъде. Но зависи ли от този състав, дали ще използваме думата реформа, преструктуриране, преучредяване, закриване? Има ли възможност да има такова мнозинство? Още от Шумен има не, нещо, което е в развитие. Той ще се развива по-нататък. Въпросът е дали към по-консолидиран Европейски съюз и по-ефективен или към по-хлабав и по-неефективен. Това е основният въпрос. Дали искаме ефективен или неефективен. Тук е някакво огромно противоречие. Хем искаме да е ефективен и по-бързо адаптиращ се, хем обаче не искаме да му дадем инструментите да бъде такъв, като казвам хем, не ние, определени групи. Трябва да се решим дали искаме да имаме да бъдем глобален играч на световната сцена или да не бъдем никой, а пък от друга страна да имаме негатива. Ако следваме, например, Сирия или мигрантите, не засегнахме темата с миграцията, с новия пакт за миграция, която е много важна според много статистики на Евробарометър, една от основните теми, които множеството от европейските граждани се интересуват, е сигурността, както физическа, разбира се, така и социална сигурност. Ще помоля Боби Сандов да работи с тяхната група, защото те не бяха най-големия неприятел по отношение на Северна Македония. Какво ли не ме нарека, включително и моята приятелка Бьол фон Крамон и Теники, не знам кои, значи ние сме шовинисти, националисти и така нататък. Абсолютно нула разбиране по отношение на българската позиция и не само това, нежелание, нетърпимост да ни слушат докато ли. Толкова е залегнала пропагандата и лобизма на Северна Македония и Скопие в групата на зелените. Даже не знам дали не ги фотографират със салата в Скопие. Толкова е залегнала, че има нежелание да ни изслушат и веднага се лепва етикета. В момента, в който кажеш дискриминация на българи, в едно от моите изказвания е било, ей, пак шовинизъм. Ама, вие не искате даже да ни изслушате. Така, аз съм имал също много трудни разговори, ако видите позицията на Европейската зелена партия по въпроса, разберете, че
Не, така. Сега може би групата в парламента са били малко повече повлияни. Това е заради невъзможността България да оцени ясно своята позиция. Мисля, че това поминахме по-рано. Признахме. Да, това поминахме по-рано. Не, че те са инвестирали много повече в комуникации. Аз говоря за европейската, за европейските депутати. Не говоря за правителството. От 2010 година всеки доклад за така речения напредък или назадък на Република Северна Македония е включен текста за дискриминацията на българите, за отговора на омразата. С огромната съпротива на зелените. Какво ли не направиха да съборят нашите текстове, които слава на Бога до сега не успяха и включително последната година нямаше такъв доклад. Въобще, както чух, го махна доклада, защото стана огромен сблъсък на нежелание. И Бютикофър, и кой ли не, с който не съм се опитвал да говоря, абсолютно нежелание да разберат нашата позиция. Добре, едно изречение преди малко с господин Кремента водихме този разговор. Европейските зелени силно вярваха, че е по-добре за Европа и за Северна Македония, този процес се забърза, но не осъзнаваха, че това би било голям компромис от страна на България. След като имаха мисия, говори се много активно, има промяна в тази позиция, може би е след въпроса, за който говори господин Ковачев, но има промяна в тази позиция и това са може би вътрешни разговори в рамките на самия парламент или на тематични дискусии, но Европейската зелена партия не е в срещу нашата позиция, която е било. За пакта за миграция споменахте господин Ковачев, затова да поискате на финала, преди да чуем един въпрос от публиката, за Шенген да кажа няколко думи, защото все пак знаем, че Австрия все още стои и чакаме да видим какво ще реши, че тези избори не и тези избори имат значение. Вие оптимисти ли сте двамата, че ще влезе в Шенген? До края на годината съм умерен оптимист, че се случи това. Ето колко е лошо, когато една партия, то наша в Европейската народна партия, решава да се конкурира с другата крайно дясната партия на свободната демократия ФПВ на тази тема, която няма нищо общо с реалността, защото охраната на външната граница, която сме съгласни с канцлера на Австрия, че трябва с европейски средства да се охранява, не само да се изграждат инсталациите, но да се поддържат инсталациите. Ние сме за тройно увеличение на състава на Frontex, за общи процедури по отношение на това дали някой мигрант има право въобще да поиска защита в Европейския съюз, по възможност изнасяне на тези центрове извън Европейския съюз, както направихме служението с Тунис, сега с Мавритания, с продължаване на сътрудничеството с Република Турция и с техните служби, намаляване до минимум на нерегламентираното преминаване или незаконното преминаване на границата, но мобилизиране на сериозни европейски средства за опазването на границата. Зелени социалисти там, че са срещу това да се използват европейски средства за огради и за инсталации, но това е нашата позиция, че ние солидарно трябва общо да пазиме външната граница и много важно. Не само това, което се вкара сега в новия пакт за миграция, събиране на данни на криминално проявени мигранти в Евротакт, в голямата европейска база данни, но и криминално проявени мигранти трябва да губят автоматично правото си на политическа защита в Европейския съюз и да бъдат връщани от там, където са дошли. Ако дошъл тук и поиска нашата защита, а се занимава с трафик на наркотици, примерно, то той си губи автоматично правото да остане и трябва да ги върнат там, където, защото знам, че лесно се казва, трудно се прави, защото те се крият откъде са, специалисти по езици, по наречия, дали са от Судан, дали са от кой, дали са от Афганистан, от Пакистан, но това трябва да бъде политическо и това поне е нашето политическо виждане. Аз ще си позволя, знам, че Андрей Ковачев не е съвсем част от това мнозинство в ЕНП, но няколко пъти споменахме ЕНП и партиите членки на ЕНП, които имат изключително деструктивна роля в европейската интеграция, не говоря даже за зелените политики, където ще се подреждат на много ниско ниво до крайно десните, но Австрия е пример. В Австрия управлението е зелените и ЕНП член. Зелените категорично са за България приемане, пълноправното приемане на България в Шенген. И за Румъния, и за България. ЕНП члена обаче прави съюз с крайно десните, за да блокира това и то за вътрешно политически цели, защото България изпълнила критерии. Сега имаме си кривинките, знаем за на границата, там и так и така нататък. Тези въпроси трябва да се решават.
но в крайна сметка беше въпрос на политическо решение да бъде блокирана България за пълноправното приемане от Шенген. Преди малко си говорихме за Северна Македония и ВМРО да пълне, или за Сърбия, или да си говорим за Орбан, който също беше част от НП. Така че, ако остави НП да решава дали да е много дясно управление на следващият Европейски парламент, като мнозинство, те няма да предпочитат този концепт, да ползват на края на дясното. И тук е големият момент, защото там е залитането в популизма, там е залитането в сигурна с страховете и в крайна сметка ще говорим пак за Европа на нациите и всякакви други неща, които са ни нарушили мира в нашия континент, а не обратно. Така че аз силно се надявам, когато си говорим за Шенген, да знаем, че това е въпрос, който политически НП можеше да реши. И аз не знам защо няма по-сериозно сума в това отношение. Ние много отдавна сме говорили с нашите колеги от зелените в Австрия и те са за приемането по правото на България. Убедили сме ги това. Защо ГЕРБ или Демократична България вече, след като ми излезнахме и да, България казаха, че и те са десни, явно вече Демократична България изцяло десен субект. Защо те не правят тези сувалки? Не знаем. Как да не правят сувалки? Аз лично съм разговарял това лично с Карл, с канцлера, нали, казах едно към едно. Те се съревновават точно това, което казахте. Не са в коалиция. Още по-лошо, те се съревновават. Кой ще каже повече, че е направил за защита на техните австрийски граници и изкарват едни статистики, колко са влезли от... Но от Унгария са влезли, значи Унгария като член на Шенген не си свършила работата и е изпратила на австрийската граница. Дебата е много остър, който водиме ние с канцлера на Австрия, включително и на ниво партийни лидери и заместник председатели на партията. Но канцлера казва, аз трябва да спечеля изборите в Австрия, аз не ги печеля нито в София, нито в Брюксел. И си успя тази позиция. Един последен въпрос от някой да задава въпрос. Да, защото господин Ковач, който не само всички в кампания. Казвам се Светозар Колибански и съм имал опит като международен, за няколко международни организации наблюдавам избори. Имах възможност да доста месеца да прекарам в Узбекистан и въпросът ми е в тази връзка. Част от работата ми бе да се срещна с не малка част от културния и дисидентския вид на нацията и да разговаряме с колеги изобщо работещи в региона, Азербайджан и така нататък, всички тези трудни места. И моето впечатление е, че политиката на Европейския съюз често икономическите мотиви взимат превес над има затваряне на очите за брутални нарушения на правата на човека, което е за мен е стратегическа грешка. Особено, що се касае до ограничаване на руското влияние на тези места. И въпросът ми е особено към господин Ковачев. Има ли в Европейския парламент механизми, с които да бъде изкупен това грях и да бъдат насочени политики и програми, които таргетирано да подпомагат определен групи от обществото, които са наши съюзници. Става дума за студенти, например, в хуманитарните науки, изкуството, журналисти и така нататък. Защото, примерно, виждаме, че Узбекистан, ние внасяме много сезонни работници, не знам дали знаете от Узбекистан, но аз бих искал да видя студенти, които да учат в нашите университети и това да създаде много по-голяма принадена стойност. И само ще завърша щатът малко по-дълго, че същата политика на ние като нация би трябвало много сериозно да се замислят за воене в посока Турция. Да не забравяме, че Ататюрк е бил студент в Софийския университет и е владел български и по някакъв начин това е дарена в нашия дар в Турция с коланата държава. И ние трябва всячески да гледаме да подкрепиме подобни тенденции в турското общество, изобщо в деспотичните общества. И даването на преимущество на икономически интереси е много краткосрочна дълготрайна. Благодаря. Благодаря ви.
категорично е така. За съжаление, това многократно го казахме и по последния договор в Лисабон, Европейския парламент гласува резолюции, но те са само пожелателни. Всичко е в ръцете на съвета, всичко е в ръцете на суверенните европейски държави, които се събират в съвета, съвет за външни министри и след това големия съвет, където се взимат решения по отношение на било санкционен режим, по отношение на политика към някоя държава. Ние, което успяхме във външната комисия на Европейския парламент, още в предишния мандат, не сега, който завършва, да имаме един инструмент за демокрация, който да подкрепяме точно демократични общества в недемократични държави. Както имаме и сега политика за демократична, да показах демократичната опозиция в Русия, която е брутално потъпкана и където самоби се вкарали в трудови лагери, в заполярния кръг. Сега следващия голям политически мъченик би казал сборник Харамуза. Той е също с опасност за неговия живот. Режима се опитва да се да премахне и физически, включително всеки, който може да се противопоставя. Валидно е за по-съветски, много от голямата част от по-съветските републики. Сега виждаме, че Казахстан малко като че ли се опитва да се измъкне от да не е съвсем. Жили малко повече светлина сега след Нурсултан Назарбаев в Казахстан, но от Пакистан сте прав, да. Имаме този инструмент, особено за млади хора да бъдат подкрепени. Така се казваше Empowerment for Democracy, също се казваше инструмента. Не мога да ви кажа колко пари има в него и не мога да ви кажа дали конкретно има за Узбекистан в него определени средства, но трябва да бъда. Да, а финал ли са? Добре, тогава ще опитам да бъде сложно. Обаче също. Да, съвсем финални думи. Вече беше казано, че външната политика на Европейския съюз изглежда бяла. Това частично е заради начина, по който се взима решения в тази сфера и може би има какво да се направи. Със сигурност Европейския съюз трябва да бъде по-видим на глобалната сцена. В някои теми е. Това, че явно и тях сме да ги заговорим. Говоря за климатичните политики, там Европейския съюз е лидер. И има още по няколко теми, свързани с равноправието, свързани с. Има такива теми, по които Европейския съюз е лидер. Това, между другото, са теми, които са общо европейски. И там България стои добре също. Когато отидем до тези от национална компетентност, виждаме, че България е доста зле. И това е препратката на началото на разговора. Всъщност, ако Европейския съюз е един по-федерален, България ще бъде по-добре. И това има крайното отношение, защо българските граждани повече вярват в Европейския съюз, отколкото на българските и така нататък. Искам да обърна накрая внимание. Знам, че това няма да промени отношението, нито един от вас сигурен съм, но забелязвам, че те се отсъстват изцяло в дебатите. Не само този, изцяло в медиите в дебатите. В същия момент те претендират, че са либерална партия, много европейски и така нататък. Това са лоши сигнали. Добре, хайде, нека с това. Да, благодарим за участието, благодарим ви на вас, че бяхте с нас. Надявам се, че бяхме полезни за гласуването и за избора, защото хубаво е да решим да гласуваме, но трябва да имаме за кого да гласуваме, така че много ви благодаря за участието. Благодаря.